а созомен, като описва църковните работи около 390 г. Пише за владиката на Томи следното. Църквата в Томи и в останала Скития управляваше скитът Теотим, един обучен в мъдростта мъж, когато поради добродетелите му живеещите покрай Дунав варварски хуни, извънредно много почитаха и го наричаха Бог на ромеите. Тук скитите са наречени само хуни. Живеещите в Малка Скития хуни или гети са били впрочем в 4 век християни. На какъв език слушаха Божията служба тези томитански хуни? Това ни обяснява Валафрид Страбо, умрял през 848 г. Той пише за църковните работи на скитите, за които тук става дума следното. Готите или гетите преведоха свещените книги на свой език, от които и досега са се запазили паметници при мнозина. И както се научаваме от съобщенията на достоверни братя, на същия език се служи и днес Божията служба у някои скитски народи, предимно у жителите на Томи, Улфила превел Севе. Писание за гетите в Томи и другите хунски или скитски племена покрай Дунав, които, както виждаме, са продължавали и след смъртта му, или и по време на Българското царство, да си служат с този превод, с тази разлика само че те, а особено томитанци, в 9 век са се казвали българи. Хуните, които образуваха българската държава, са чели впрочем Евангелието на свой език още в 4 век. Затова ние казваме, че старобългарският превод на СВ, писание е направен от Улфила. Тук трябваше да се търсят Улфиловите преводи, а не в Италия. За да характеризираме тези отношения още по-ясно, ще посочим и следните факти. Йордан, който е писал своята книга в 552 г., пише за Улфиловите готи следното. Имаше и други готи, тъй наречените малки готи, един многоброен народ. Техен свещеник и архиепископ бе Улфила, който им бил изнамерил и писмена. Днес те обитават в Мизия, областта на Никопол, в подножието на Хемус. Това е било през 552 г., а под година 535 или 17 години по-рано Комес Марцелин пише в своята хроника. Патрицийците се сблъска в Мизия с неприятелските българи и стигна на горното течение на Янтра. Тук имаме нагледен пример, че Улфиловите готи по-старият Марцелин е нарекал българи. Това се разбираше и от обстоятелството, че Мизия по времето на Улфила се наричаше България. То се потвърди от Валафрид Страбо, който каза, че и на юг от Дунав в 9 век се е служило по Улфиловите книги. Затова ние казваме, че Улфила е превел СВ, писание за българите. Парт. Първо римско, 22. Цол 870. Созомен. Хистор Ецлесиаст, 7 римско, 26. Парт. Първо римско, 114. Цол 927. Йорт. Гетица Лии, 267. Парт 1, Лии, глава 2, 1 Юстиниана. Едно църковните разпри по времето на Йоан Златоуст. Вследствие на споразумението между заплашваните от хуните Весеготи и император Валенс, Весеготите се поселиха в брегова Дакия и Тракия, но поради постоянните войни, които водеха, от тях бе настанал страшен глад. Долномизийските войводи обаче им продавали храни на неимоверно високи цени. Отчаяни от това положение, те се надигнали против император Валенс, който падна в сражението при Одрин. Тогава, пише Йордан, след толкова славни победи, весеготите започнаха да обитават двете Тракии и брегова Дакия, които те бяха заели, защото ги считаха за родни земи. Тази победа не докара обаче желаното щастие на тракоилирийците. След Панонеца, Валенс бе назначен за източно-римски император испанецът Теодосий, който беше извънредно зле настроен против тракоилирийците. Той успя да победи хуните и готите и да възстанови императорската власт в източната част на империята. След тази победа се свика гръцкият синод в Цариград, на който водените от Улфила тракийски владици не се допуснаха и в който, както посочихме, се изработи новата гръцка догма на вярата, с която гръцката църква се отдели от тракийската. Освен това, цариградският владика, македонецът и изповядващият вероюто на Улфила Демофил бе уволнен и на негово място беше назначен гъркът Григор от Назианс. Той бе първият грък, който в 379 г. създаде в къщата на един свой приятел една гръцка църквица. Тъй започна погърчването на Цариград, който до тогава беше предимно българско селище.
скитите или готите бяха обявени за неприятели на империята. Тяхната църква в Цариград бе запалена и мнозина загинаха. Гърците се смущаваха по-малко от мнимия арианизъм на тракийците, отколкото от българския език в богослужението. Най-голям негов противник бе отначало Йоан Златоуст, който обаче скоро се убеди, че е невъзможно да се разпространи християнското учение, ако хората не разбират проповедника. Речите му в Цариградската църква трябваше да бъдат превеждани, за да могат слушателите му да ги разбират. Теодорет пише за него. Понеже той, освен това, видя, че скитският народ е попаднал в мрежата на арианизма, мъчеше се да премахне това зло и измисли средство да ги спечели за църквата. За тази цел той постави свещеници, дякони и четци на писанията, които говореха техния език, определи им особена църква и по този начин той спечели мнозина от заблудените. Много пъти отиваше сам там и проповядваше с помощта на преводач, който владееше двата езика, и караше онези, които имаха дар на словото, да правят същото. Тази работа вършеше той вътре в града и спечели много от заблудените. Тук имаме нагледен пример, че християнската идея не можеше да се предава само на гръцки език, а че тя трябваше да се предава и на езика, който разбираха хората. Това се отнася до скитите в Цариград, а що се отнася до скитите покрай Дунав, Теодорет пише. Когато той се научи, че някои скитски скитници, които са поставили палатките си покрай Дунава, жадували за спасението, но че няма кой да им подаде напитката, потърси хора, които се възхищаваха от апостолската мъдрост и ги изпроводи като мисионери. На Дунав по това време действаха владиците Теотим, Авксентий, Палади и други. Тъй, че и тук не се е касаяло да се превърнат езичници в християни, а да се превърнат от една християнска секта в друга. А в своето експозитио им Псалмом 4 Римско, Йоан Златоуст казва, че скитите, тракийците и елините са получили се дух от апостолите. Тук се загатва за апостолите Павел и Андрей, които от Палестина най-напред дойдоха в Тракия и Македония и оттук Павел замина за Елада. Скитите, впрочем, били спечелени за християнството преди елините и според Йоан Златоуст. Защото тогава се казва, че те не били православни християни. Защото гърците от национална подбуда не искаха да допуснат българската църква, която след превода на Севе писание започна да се обособява като национална църква. Созомен 8 Римско 4:17. Теодорет 5 Римско 31. Патър Джи Ар 55. Цол 186. Две Аспар, Лъв, Зенон и Теодорих Кривогледи. Теодосий успя да изтласка българската църква на втори план, но не и да я унищожи. Борбите продължаваха. След измирането на Теодосиевата фамилия на цариградския престол седна сенаторът Маркиян, по произход тракиец и роднина на главнокомандващия във Византийската империя Аспар. Всички се надявали, че Аспар ще бъде избран за император. Обаче това не станало, защото той бил арианец, както гърците клеветнически наричали привържениците на скитската или българската църква. Тракиецът Маркиян стана император, но с условието да приеме короната от ръцете на патриарха, с което гръцката църква искаше да осигури господството си в Източната Римска империя. Когато в 457 г. Маркиян умря, тогава се мислеше, че Аспар непременно ще бъде избран за император, но това и сега не стана по същите причини. Гърците се бояха, че с избирането на Аспар за император ще ли да се върнат времената на Константин Велики, Констанц, Валенс и Пере, когато тракоилирийците бяха господари на Източната Римска империя, когато цариградските владици бяха тракоилирийци и Пере. Затова за император се избра Аспаровият слуга Лъв, по произход Бес, от което се разбира, че е бил роден в Софийско или Видинско, защото тук живееха бесите или весите. Той прие също така короната от гръцкия цариградски владика. Този ренегат извънредно много услужи на гърцизма, поради което получи прозвището Велики. Понеже Лъв нямаше синове, той обеща на Аспар при избирането му за император, че ще ожени дъщеря си Ариадне за най-младия Аспаров син и по този начин щял да го направи престолонаследник. Обаче после се оказа, че той в случая просто е лъгал. Не само това, но той поканил веднъж Аспар и най-стария му син Ардибур в двореца си, където те били убити от подставени убийци. Дъщеря си Ариадне той дал на началника на Исаврийската гвардия, недодялания,
и брутален Тарасикодис, който приел гръцкото име Зенон. Тракийците не сложиха оръжието. Предводителствената от Аспар тракийска армия сега се предвождаше от братовчеда на Аспаровата жена, от Теодорих Кривогледи, сина на Триарий. Понеже Теодорих заплашваше с превземането на Цариград, тогава Зенон се обърна за помощ към Теодорих, Теодомировия син, комуто той даде най-големите титли, които тогава съществуваха в Византийската империя. Направи го консул, издигна му триумфална арка и пере. Немо той между другото обещал, че като стигне в Одринско, ще го посрещне голяма византийска армия, с помощта на която той ще може да унищожи другия Теодорих, но после се видяло, че е бил лъган, защото когато стигнал на уреченото място, той не намерил нито един човек и ако другият Теодорих бе го нападнал, е могъл да го унищожи. Тогава двамата теодориховци се разбрали и образували общ фронт против Зенон. Това принудило Зенон да се обърне към съседните македонски българи или хуни за помощ. Но понеже не бе доволен от техния войвода Сабинян, той изпрати хора да го убият. Теодорих Кривогледи падна от кон и умря, а другия Теодорих Зенон придума да замине за Италия. Тъй той се умя да отстрани заплашващите го опасности, обаче идеите, за които се водеха тези борби, си оставаха. Теодорий I Римско, 379-395, Аркадия 395-408, Теодосий II Римско, 408-450, Трия Настасий и Виталиан. След като Теодорих Теодомиров се настани и засили в Италия, той започна нов поход против българите, и то против илирийските, които го изгониха от Илирия и които по онова време бяха главните защитници на българската независимост. Походът на Теодорих и Мундо против българите стана главно по църковни причини. В Геел, Трето Римско, Сабиняновци, посочихме, че според Енодий боят против българите на Ра. Морава стана в 504 г., защото Гърция не се съгласявала с тамошното ръкополагане и искала да сведе своите българи под свое опекунство, т.е. гръцката църква да извършва ръкополагането в България. Понеже щастието й се усмихна с разбиването на българите на Ра. Морава, роденият в Дорацо Анастасии, който след смъртта на Зенон се ожени за Ариадне и стана византийски император, веднага заточи илирийските владици или владиците на Ниш, София, Кюстендил, Охрид и Никопол на залива Артафепир. Това бяха владиците на народа, който под предводителството на Сабинян се сражаваше при Ра. Морава. Алцис Никополски и Гаян Нишки умрели в Византия. Лаврентий Охридски бил задържан там, а Домнион Софийски и Евангел Кюстендилски от страх от православната илирийска войска били веднага пуснати да се върнат на местата си. От това известие се вижда, че жителите на Кюстендилско и Софийско не са били омаломощени. Техният боен дух започна нова борба за църковна и политическа независимост. Вдигналите се в тези провинции българи завзели и Македония, владиката на която бе задържан във Византия, което в Манасиевата хроника се отбелязва така. При Анастас и царина чаше Блегаре поимат и землюсю, прошече бидейне, и прежде поимат и до нея землю Охридскую и потом с Ювису. Йордан Иванов, български старини из Македония. Българите дошли от към Видинско, Софийско и Кюстендилско и завзели Охридско и цяла Македония. Тези православни илирийски българи се съединили с източните българи и поканили родения в Шумен Виталиан да ги предвожда против безбожния Анастасий. Виталиан е бил главнокомандващ византийската армия и е стоял начело на онези българи, които едно време предвождаше Аспар. Теофан пише върху това. В тая година православните Скития и Мизия и други области поканили Виталиана, сина на Патрик Йол, воеводата на федератите, да потегли против безбожния Анастасия. Федерати бяха мизийците или източните българи, за които Улфила преведе СВ писание. Това положение им създаде Константин Велики, защото те бяха неговите верни люде. Автономните българи се притичват впрочем на помощ на онези българи, които стояха непосредствено под римската власт. Затова Йоан Малала пише следното. Във времето на неговото царуване затиранства тракиецът Виталиан под някакъв си предлог, казвайки, заради заточените владици, и завзе Тракия, Скития и Мизия, до Варна и Анхиало, предвождайки голямо множество хуни и българи.
вдигнали са се били против Анастасий православните в Скития и Мизия, или скитите и мизите, които Малала нарича хуни и българи. Скитите той нарича хуни, а мизите българи. Вдигнали са се били онези, за които Улфила преведе себе писание. Борели са се, впрочем, две схващания за догмата на вярата. Марцелин и Теофан са считали тракоилирийската догма за православна. Затова са наричали Анастасий, който защитавал гръцката догма, безбожник. За да се изгладят църковните разногласия, скитите или българите предложили да се събере църковен събор, който да разгледа претенциите на двете страни. Анастасий се съгласил на това и в едно свое писмо до папа Хурмист пише, че той иска поради настаналото в скитските области съмнение върху православната вяра, да свика синод в Хераклея, в провинцията Европа, който да установи правата вяра. Папа Хурмист, по настояването на италианския крал Теодорих, който в случая симпатизирал на сънародниците си българи, изпрати за този събор епископ Енодий, който ни описа боевете на българите при Кюприя и архидиакон Виталиан. Събрали се около 200 души представители от различни страни, но засрамени от Анастасий и цариградския владика Тимотей, те се разотишли, без да вземат някакво решение. За тази си постъпка Анастасий бил наречен от целия народ клетвопрестъпник и лъжец, но той отговорил, че когато императорът се намира в нужда, той може да лъже и клетвопрестъпничи. Каква била тази нужда, в която се е намирал? Тази нужда се състояла в това, че мнозинството на народа, както и на събралите се за синода, е държало на българското верою, което в случая би се одобрило. Другата опасност за Анастасий бе, че Виталиан беше най-популярната личност по онова време. Цариградчани го очакваха с поздрава. Добре дошъл, императоре! Може би българите щяха да успеят да се наложат, обаче тъкмо в разгара на тези борби Анастасий умря. Къмс Марцелинус с хроницон Атей 516. Парт. Първо римско. Ли Цол 939. Йордан Иванов. Български старини с Македония. Страница 145. Тхелпх Пи 157. Малалас Пи 402. Тхелпх Пи 160. Патр Джи Ар 1 63. Цол 373. Теофан 160-161. 4. Архиепископията Първа Юстиниана. След смъртта на Анастасий сенатът избра за император началника на дворцовата гвардия илириеца Юстин, който се подпомагаше в управлението от своя умен братовчет, младия Юстиниан. С поставянето на царския престол на един предан на гръцката църква, илириец, гърците отстраниха опасността, която ги застрашаваше. Скитите помислиха, че сега, при илириеца Юстин, ще могат да прокарат своите желания, та се заловиха за работа. Веднага след качването на Юстин на престола, скитски монаси дойдоха при него да се оплачат от Патърн, владиката на Томик, който в догматическо отношение поддържаше гръцкото гледище. Недоволни са били впрочем скитите или хуните на Томи, за които Улфила бе превел себе писание и където по онова време църковната служба се извършвала на скитски или български, както посочихме вече, но понеже не били удовлетворени, те изпратили мисия до папа Хурмист, която се състояла от виталианови роднини, като Стефан и Леонтий, виталианов братовчет, за да го молят да им потвърди формулата за Светата Троица. Папа Хурмист не пожела да се произнесе върху този въпрос. Ние мислим, че това стана по две съображения. Римската църква по онова време защитаваше вероюто на Никейския събор, в което относно себе. Дух само се казваше, ние вярваме и в себе. Дух върху отношението на себе. Дух към отца и сина Никейският събор не се е произнесъл. Затова папа Хурмист не искаше да се произнася по този въпрос. Другата твърде вероятна причина бе, че папа Хурмист не искаше с одобрението на българското или скитското верою да санкционира скитската църква, защото искаше чрез солунския епископ, който беше негов викар, да запази известно влияние върху илирийска България. В едно свое писмо до виенския владика Вита, папа Хурмист се произнася много ласкаво за гърците. Там той пише, че съседните на гърците тракийци, дарданци и илирийци, като узнали тяхната неискреност, ги напуснали. Много тракийци, макар и преследвани, били запазили връзките си с Рим. Съседните на Панония, Дардания и Илирия
от нас измолваха ръкополагане на епископи, когато имаха нужда, което и правехме, пише той. От това се разбира защо скитските монаси бяха отишли при папа Хормист да им потвърди формулата за себе Троица. Те бяха отишли при него, защото може би са го считали и за свой благодетел, обаче той искаше да запази това си положение завинаги. За да се разбере това, ще трябва да кажем следното. Християнската църква след Христа беше апостолска, защото апостолите разпространиха християнството сред народите. След смъртта на апостолите техни заместници станаха епископите. Римският епископ обаче излезе с претенция за първенство по две съображения. Първо, защото се считаше за наследник на апостол Петър, най-довереният ученик на Христа, и второ, защото беше епископ на Рим, столицата на Римската империя. След като Константин Велики създаде от селцето Византия нов Рим, наречен Константинов град, който стана столица на Източната Римска империя, епископът на този град въз основа на седалището си се яви с претенция за първенство в Източната Римска империя. Освен него, с претенция за първенство в своите области се явиха и епископите на провинциалните столици, например този на Илирийската префектура, седалището на която беше в Сирмиум. Този епископ, който поради седалището си се наричаше архиепископ, бе принуден вследствие на хунските удари да се изсели в Солун, където стана викар на папата. От тук и претенцията на папата за супремация над Илирийска България. Тракоилирийците нямаха една централна църковна власт. Тяхната църква се управляваше от отделни епископи. За района на тази църква ние узнаваме от едно приложение към Евсевиевата хроника, където областите на разните църкви са очертани така. Областта на Римската църква се простира до саксонците, до галите, до Кампания, до франките и илирийците, до Океана и Гибралтар, до Равена и Лангобардите. От Равена и Солун до Дунав се простира църковната област на епископите на славяните, абарите и скитите. А областта на Цариградския патриарх обхваща цялата ромейска държава в Европа и Азия до Западна Сицилия и Цикладите, до Понта и Херсонес. Тази хроника опровергава тезата, че българите и славяните са се покръстили едва в 9 век и потвърждава тезата, че скитите или българите са имали преди създаването на архиепископията Първа Юстиниана своя църква, която е обемала цяла Тракия и Илирия до Солун. Цариградската църква, както виждаме, е стигала в Европа до Галиполи и Черно море. Обхващала е, впрочем, само гръцките селища по брега на Егейско и Черно море. Останалата част от Тракия и Илирия е спадала под епископалната църква на скитите или българите и Пере. До тук добре, но кой да посвещава епископите? От борбите, които се водеха, се разбира, че Цариград и Рим са претендирали за това. Понеже тракоилирийците били преследвани от гърците, те са били принудени да измолват това посвещаване от папата, както се разбира от писмото на папа Хормист до Авита Виенски. Сега се разбират и думите на Еноди, който каза, че боят на армията на Теодорих Велики и гръцкото оръдие Мундо против българите, който стана на Морава, бил предизвикан от Гърция, която искала да върне българите под свое ръкополагане. Затова Гърция след победата веднага заточи илирийските владици, т.е. владиците на победените българи, с цел, разбира се, да ги принуди да се подчинят на нейната църква. Докато цариградските владици бяха тракоилирийци, нещата бяха вред. Но след като Теодосий ги изгони и постави на тяхно място гърците, въстанията в Тракия и Илирия зачестиха. Теодосий бе наречен Велики, обаче той извърши най-лошото дело, което един император е извършвал, защото воден от тесногръден шовинизъм, той насъска към унищожение два народа, които и днес не са се примирили. С това Теодосий не направи услуга на гърците, а отвори европейските врати за азиатското варварство. След като Юстин стана император, първата му работа бе да се примири с Виталиан. Виталиан бе назначен за консул и главнокомандващ армията. Но понеже той беше най-популярната личност по онова време и като такъв бе най-сериозният кандидат да наследи иначе стария Юстин, Юстиниан изпрати убийци да го унищожат. След това той зае неговите длъжности и чинове, а когато Юстин почина, той стана император. Българите не понесоха това безмълвно. Те засилиха неприязънта си против цариградската власт. Както вече посочихме, те през 531 г. разбиха в Тракия византийската армия,
която победа докара мир в Тракия. След това българите, подпомогнати от славяни и анти, завзеха и Илирия чак до Ионийския залив, като я изчистиха от гръцкия елемент. Юстиниан се опита още един път да сломи българската съпротива, като изпрати в 535 г. по море патриция Цита с една армия да нападне българите в Мизия, обаче българите го разбиха на Ра. Янтра и го принудиха да бяга през Шипка за Цариград. С това българите станаха фактически господари на земята от Дунав до Ионийския залив. Тогава Юстиниан, който иначе беше умен човек, се принуди да отстъпи, за да спаси Източната Римска империя. Освен това, той си спомни, че е българин. Затова реши да създаде отделна българска архиепископия. На 18 май 535 година той издаде своята 11-та новела. Тази новела има следното съдържание. Върху прерогативите на архиепископа на Първа Юстиниана. Също и до Кателиян, блажения мъж и архиепископ на Първа Юстиниана. Понеже ние желаем по разни начини да подтикнем напред нашето отечество, където Бог бе предопределил да дойдем на този свят, който Той създаде, искаме да го снабдим с най-големи привилегии също и по отношение на църковния му ранг, тъй че всеки от преосвещените предстоятели на Първа Юстиниана, нашето отечество, да бъде не само митрополит, но и архиепископ и да има известни провинции под своя власт. А именно, както самата Средиземна Дакия, тъй и Брегова Дакия, Първа Мизи, Дардания, провинцията Превалитена, Втора Македония и една част от Втора Панония, където е градът Бация. Попреди префектурата се намираше в Сирмиум, където се намираше най-голямото управление на Илирия, както по отношение на гражданските, тъй и по отношение на църковните работи. По-късно обаче, след Атиловото опустошение на това място, префектът Апреемий избяга от Сирмиум и дойде в Солун. Префектурата се последва тук и от църковната управа, тъй че солунският епископ спечели някои прерогативи, но не въз основа на личното си достоинство, а под сянката на префектурата. Понеже нашата държава сега с Божия помощ се тъй много увеличи, тъй че ние сега имаме много градове от двете страни на Дунава. Сега се намират под нашата власт не само Виминациум, но и намиращите се отвъд Дунава градове Рецидава и Литерата. Счетохме за нужно да преместим тая славна префектура, която бе създадена в Панония, до Панония в нашето щастливо отечество, понеже Втора Панония не е много отдалечена от Средиземна Дакия, когато, напротив, много по-голямо разстояние дели Първа Македония от Втора Панония. И понеже не беше полезно за държавата хората, които непрекъснато извършваха тежестите на военната служба, да могат да идват в Първа Македония, след като преодоляват големи разстояния и големи мъчнотии, то ни се видя необходимо да преместим тази префектура в горните й области, за да могат намиращите се около нея провинции по-лесно да чувстват нейната спасителна сила. И затова, Ваше Блаженство, както и всички други свети предстоятели на казаната архиепископия Първа Юстиниана, да имате привилегията на архиепископ, както и пълна свобода да налагате авторитета си на тях, да ги ръкополагате и във всички гореспоменати провинции да заемете първото почетно място, първото достоинство, първата свещеническа длъжност и най-високия чин. От твоя престол да се избират те и само тебе да имат за архиепископ и да не поддържат никаква общност с солунския епископ, а само ти и предстоятелите на Първа Юстиниана след тебе да бъдат техни съдии и арбитри. Ако настанат разногласия между тях, то вие сами да ги отстранявате и да ги свършвате. Вие да ги нареждате. Те не трябва при никого други го да отиват. Всички гореспоменати провинции да се допитват до своя архиепископ и неговото решение да приемат. Той било сам, било със своя авторитет, било чрез изпроводени духовници, да има цялата власт, цялото църковно решение и пълната свобода на избор. Също желаем, щото владиката Факвис, който се намира в Брегова Дакия, да се назначава от Ваше Блаженство и в бъдеще да не се намира под владиката на Меридиана. Владиката на Меридиана да си остане в Меридиана и да не поддържа никаква общност с Аквис. Под владиката на Аквис да стоят гореспоменатият град и всички негови кастели, градски области и църкви, за да може той да изгони престъплението на бонозиаците из тоя град и областта му, или пък да ги превърне към православната вяра.
за да знае ваше блаженство нареждането на нашата воля, препращаме на високопочетния ви стол този закон, за да има църквата на нашето Отечество за винаги тази привилегия за слава на Всемогъщия Бог и вечен спомен за нашата воля. Когато обаче пазителят на вашия стол напусне живота, то нареждаме архиепископът да се поставя от високопочетния синод на неговите митрополити. Прилично е да стане архиепископ оня, който се почита от всички църкви. Даже и в този случай не трябва да се поддържа никаква общност с солунския владика. Ваше блаженство по никой начин няма да се забави да изпълни това, което нашата безсмъртност постанови. По-нататък в своята 131-ва новела, Гел 3 Юстиниан отново се връща върху първа Юстиниана и казва, че владиците на провинциите Средиземна Дакия, Брегова Дакия, Превала Дардания, Горна Мизия и Панония да се ръкополагат от архиепископа на първа Юстиниана, той обаче да се ръкополага от собствения си синод и в подчинените си провинции, според определението на папа Вигилий, да заеме ранга на апостолския римски трон. С това Юстиниан разреши един път завинаги спора по ръкополагането. С решението или одобрението на папа Вигилий за казаните области се назначава един архиепископ, който има същия ранг или същите права като римския папа. Той ръкополага митрополитите в подведомствените си провинции, а когато той умре, те избират друг архиепископ и тъй нататък. Според тази новела, архиепископът на първа Юстиниана е стоял даже по-високо от този на Цариград, защото според глава 2 на същата новела Юстиниан определя римският папа да заема първо място между иереите, а цариградският архиепископ – второ. Понеже Юстиниан си е бил поставил за цел да снабди църковния глава на неговото отечество с най-големи привилегии, той нареди архиепископът на първа Юстиниана да заема в подчинените си провинции същото място, каквото римският папа заема в немо подчинените провинции. По ранг архиепископът на първа Юстиниана се равняваше на римския папа, който стоеше над цариградския архиепископ. Последното изречение на гореприведеното място се предава в смисъл, че архиепископът на първа Юстиниана бил заемал в споменатите провинции мястото на римския папа, т.е. че е бил папски наместник. Това противоречи не само на текста, но и на идеята на Юстиниан, който искаше да създаде една независима църква, а не да отдели съотечествениците си от гърците, за да ги подчини на Рим. Какво е мислил той, се вижда от факта, че той заповяда на своите сънародници да нямат никакви отношения с солунския владика, който беше грък и викарий на папата. Освен това, никога римската църква не е претендирала, че архиепископът на първа Юстиниана е бил неин заместник. Ако това беше факт, никога римската църква не би оставила тази си привилегия, която я правеше господарка на Илирия и Тракия. Напротив, тя се държа неприязнено към архиепископията първа Юстиниана. Юстиниан създаде една независима архиепископия за българите, като ги отдели от гърците. Солунският епископ, чиято диоцеза Юстиниан нарече първа Юстиниана, оставаше владика само за гръцките селища по край брега на морето. В споменатите от нас Юстинианови новели не са споменати южните провинции, които спадаха към първа Юстиниана. Там са споменати само илирийските провинции. В известията на Руския археологически институт в Константинопол, том 6 римско 1900 година, страница 239, Ставра Кибей Аристархий е обнародвал гръцкия текст на 11-та Юстинианова новела, в която между другото се казва: под неговата власт трябва да стоят както Средиземна Дакия, тъй и Брегова Дакия, Втора Мизия, Дардания, провинцията Превалита на Македония, Горна Албания, Тесалия, тъй нареченият остров Еврипус, Епир, Ливадия. Към това нека добавим и едно писмо на папа Григорий, в което се казва, че при него дошъл епископът на Теба да се оплаква, че архиепископът на първа Юстиниана го бил уволнил. От тези факти се вижда, че под ведомството на архиепископа на първа Юстиниана са спадали не само Албания, но и Епир и цяла Тесалия до Коринтския провлак. Тоа, че под ведомството на първа Юстиниана са спадали и земите между Цариград и Юнийския залив, които българите в началото на Юстиниановото царуване въз основа на расовото право заеха и принудиха Юстиниан да им създаде казаната архиепископия. Още Комес Марцелин писа в своята хроника под година 517
че по времето на император Анастасий гетската кавалерия била оплечкосала двете Македонии, Теселия до Термопилите и Стария Епир, а Манасий нарече тези гети българи и каза, че българите били тогава заели Македония и останалата Илирия. За тези българи създаде Юстиниан архиепископията Първа Юстиниана. Никифор Грего разписа, че Юстиниан отличил столицата на българския княз с архиепископия. Затова архиепископията Първа Юстиниана била наречена българска архиепископия. А Теодор Балсамон писа в своите коментари върху номоканона на патриарх Фотий, че прерогативите на българския архиепископ са насочени в Юстиниановата новела. На друго място същият автор изтъква, че архиепископът на България е получил почетното си място от Юстиниан. Тъй свършиха започналите още по времето на Константин Велики църковни препирни между тракоилирийци и гърци. Със своите новели Юстиниан отдели църковно тракоилирийците от гърците. Понеже тракоилирийците днес се наричат българи, трябва да кажем, че Юстиниан отдели българската църква от гръцката. Едно нещо обаче бие тук на очи. Юстиниан не споменава в своите новели Долна Мизия и Скития, когато долномизийците и скитите предводителстваха борбата. Те всъщност принудиха Юстиниан да създаде Охридската архиепископия. Това не се прави, защото, както споменахме попреди, долномизийците бяха федерати, т.е. автономни съюзници на Римската империя. Като такива римската власт не е имала право да се разпорежда с тях. Поради това не е ставало дума за основаната от тях от Улфила църква. Имало е спор само за илирийците, които се считаха за непосредствено подчинени на Римската империя. За да ги задържи в покорство, цариградският патриарх искаше да ги застави да приемат от него ръкополагането. Това не успя, защото те с помощта на северните българи успяха да си извоюват църковната независимост. Макар че с основаването на Охридската архиепископия Юстиниан направи много за българите, пак трябва да кажем, че той с това услужи повече на Римската империя и на гърците, отколкото на българите. Със своята отстъпчивост към българите, той ги примири с Римската империя и по този начин спаси нейното разпадане. Ако не бяха излезли на сцената македонските българи Юстин и Юстиниан, предвожданите от Вителиан българи щяха да превземат Цариград и щяха да станат господари на източната Римска империя. Това осуетиха тези илирийски българи. Като създаде за илирийците или македонците особена архиепископия, Юстиниан спаси Цариград за гърците. Като се примири с българите, той спечели тяхната военна сила, на която се опря не само да засили източната Римска империя, но и да си възвърне Италия. Българите сега се биеха по бойните полета, за да могат други в Цариград да господстват. Армията, начело на която бе изпратен Белизар в Италия, за да я освободи от готите, се състоеше само от тракийци или българи. Когато Белизар се намери там в затруднение, той писа според Прокоп сърцераздирателни писма до Юстиниан, да го моли да му изпрати хуни, защото армията му била отслабнала. А Комес Марцелин, който нарича Прокоповите хуни българи, пише, че военачалникът Йоан Виталианов Братовчет претърпял нощно нападение от Тотил вследствие издайничеството на своите българи. Йоан, впрочем, е считан за българин, понеже се казва, че неговите българи го били издали. Българите възстановиха единството на Римската империя. И от това свидетелство може да се види какъв народ са те и дали те в 6 век обитаваха Азия или Римската империя. Патър Г.Р. 1.63, Цол 473. Патър Г.Р. 1.63, Цол 396, Константинопол. Бележка на редактора. Алфред Схоене, Еусебиус Схроник, Берлин 1875, Апендикс 4 Римско, Пи 81. Префектурата е била преместена в Сердика, където Юстиниан построи църквата Севе, София, по която Сердика се нарече София. От това място на новелата се разбира, че Юстиниан е считал и Средиземна Дакия, на която главният град беше Сердика, за свое отечество. Това трябва да се разбира в смисъл, че македонците, от които произлизаше Юстиниан, и жителите на Средиземна Дакия са били една и съща народност. Към това нека добавим, че неговият славен военачалник Белизар, който според Прокоп е от хунски род, е роден в Германия, днес е Паревска баня, Дупнишко, земята на хуните или българите, както не видя,
и от изложеното в началото на този труд е считал за свое отечество. Бележка на автора. Латинската дума «меридиамус» значи «пладне», «юг» и се равнява на гръцкото «месемврия». Понеже Теофилакт Симоката споменава град Аквис в областта, в която се е намирала Залдаба, то аз мисля, че Юстиниан под меридиана е разбирал днешна Месемврия на Черноморския бряг, а под Аквис е смятал Дебелт на Бургаския залив. Град Акуае се споменава в старата география и на Ра, черна в днешна Румъния, но той не е могъл да спада под владиката на Месемврия. Освен това, в една писана на гръцки забележка под Юстиниановата новела, се казва Виминациум да си има свой владика и да не стои под владиката на Солун. Ако би се мислило Акуае на Ра, черна, тя би спадала под Солунския или Илирийския владика, а не под тоя на Месемврия, който беше тракийски владика. Бележка на автора. Дат. 18 римско. Кал. Май. Корпус Юрис Цивилис. Беролини 1895, трето римско. Пи. 94. Зацхаряе вон Лингентхъл, Бейтр ге Зургест Хицте дър Булгарист Хенкирцхе, С. 8. Парт 179. Цол. 558. 607004. Ниц. Грегорас. Бонна Евол 1.26.27. Патр GR 104. Цол. 989. Патр GR 137. Цол. 317-320. Парт. Първо римско. Ли. Пет християнските борби след създаването на българската архиепископия Първа Юстиниана. Мирът, който Юстиниан въдвори със създаването на Охридската архиепископия, трая само докато бе жив той. След неговата смърт абарите се съединиха с славяни и българи, които заедно поведоха нови войни против Византийската империя. Вече казахме, че църквата на абарите, славяните и скитите се е простирала на юг, до Равена и Солун. За тази църква се поведе отново война. Писидес, който е съвременник на същата война, казва, че хуните и славяните били една партия, а скитите и българите – друга партия, и те заедно са повели война против Византия. Тази война те започнали, защото искали да запазят своето съмнително против нашето точно установено вярване. С точно установено верою Писидес обозначаваше гръцкото верою в сравнение с българското. В житието на С.В. Димитрий Солунски пък се казва, че абарският водител бил повикал за война против Византия всички онези, които имали славянска религия. Привържениците на славянската или готската църква се викат на война против привържениците на гръцката църква. По-нататък в същата легенда се разказва, че когато българите под водителството на Кувер прогонили абарите и поискали да си вземат градовете на своите деди, като Солун и другите тракийски градове, те правили това и защото били запазили православната си вяра. Тук, както виждаме, българите се наричат православни. Че Кувер или Кровът е бил православен, трябва да се разбира и от владиката Йоан от Никио, който пише, че Коврат е отраснал от детинство в императорския двор в Цариград, където е бил и кръстен. Абарите, славяните и българите, църквата, на които обхващаше цяла Илирия до Равена и Солун, за която Юстиниан създаде архиепископията Първа Юстиниана, отново се вдигат за защита на своето верою или за защита на вероюто на Първа Юстиниана. Васил Златарски обаче, за да срази Ценов, пише в своята оценка на съчинението за хабилитация на доктор Ганчо Ценов следното. Новата архиепископия не съществувала дълго. Нейните съдбини не са известни. Предполага се само, че тя е била унищожена от нахлуването на аварите и славяните през втората половина на 6 век. Ако църковната организация на Първа Юстиниана е била унищожена от варварско нахлуване, това е било нахлуването на съединените тълпи авари, славяни и българи. Тези народи се вдигнаха да защитят своето верою и своята църква Първа Юстиниана, а редовният български професор В. Златарски си криви душата и казва, че били нахлули, за да унищожат Първа Юстиниана. Първа Юстиниана не е била унищожена, защото папа Григорий я споменава в началото на 7 век. Добре, българите и други унищожили Първа Юстиниана и завзели нейните области или Илирия. Защо тогава Златарски твърди, че българите никога не са владели областите на Първа Юстиниана? Пак повтаряме,
че този човек не знаеше какво говори. Ако досега една част от гръцките писатели по политически съображения обозначаваше българите като неправославни, от сега нататък тя отиде по-далеко и ги обяви за езичници. И то в най-вулгарна форма. Опирайки се на тези клевети, някои модерни историци казаха, че българите до Борис изобщо не са били християни. Особено са пострадали в това отношение Крум и Умбритак или Муртагон, които се описват като диви гонители на християните, макар че те са били набожни християни. Войните, които българите водеха до кровът или до създаването на модерната българска държава, бяха войни за църковна и политическа независимост. Войните, които от сега поведоха, бяха отбранителни войни против византийците, които нападаха България за грабеж и подчинение. Тези войни ние не можем да следим тук. Ще споменем само, че ако досега българите се преследваха, защото били арианци и неправославни, от сега нататък те се преследват, защото са били иконопочитатели. Иконоборецът Константин Копроним нахлу през 764 г. в България и стигна чак до Цика. Земята, впрочем, между Виза и Цариград се е наричала по това време България. Император Никифор, който се е намирал в голямо финансово затруднение, тръгнал в 807 г. на война против българите и завзел Одрин, но се върнал безрезултатно. След това е изпратил втора експедиция в Тракия, надявайки се да си достави голям товар злато като годишен данък. Това всичко той правил, защото обичал повече златото, а не Христа. След това Никифор нахлу чак в столицата на Крум, завзел я и се отдал на нечуван грабеж. Грабил се не само недвижимият имот, а и украшенията на жените, пък и на мъжете, като обеци, пръстени, гривни, нанизи и пере. Българите са носили парите си и други скъпоценни неща, като накити. Тези богатства събирал Никифор. Теофан, между другото, пише, грабейки плячката, той отрязвал ушите и другите телесни части на християните. Теофан, който винаги досега определяше българите като православни християни, прави това и тук. Българите, които Никифор грабил, са били християни. Крум е бил християнин, а Никифор – безбожник, като е вършил тази диващина. В хрониката на Михаил Сирийски се казва за това Никифорово нахлуване следното. Ромейският император Никифор тръгна на поход против българите. Той бе победител и изби голямо множество от тях. Той стигна чак до тяхната столица, завзе я и я опустоши. Неговата дива жестокост стигна до там, че той събра техните малки деца, положи ги на земята и прекара по тях вършачните валцове. Как предават тези факти в Златарски? Понеже те изобличават неговата теза, той го удря на лъжа. Той предава думите на Теофан, че Никифор тръгнал на война против българите и завзел Одрин, от което се разбира, че Одрин е бил български град. Тъй Никифор потеглил на поход против българите, но, като стигнал до Одрин, върнал се. От което се разбира, че Никифор се е движил из византийска земя и че Одрин е бил византийски град. Второто тук от нас посочено място на Теофан и на Михаил Сирийски, които казват, че Никифор отрязвал даже ушите и другите окичени телесни части на християните, за да ги ограби, че умъртвявал децата им по един нечувано жесток начин, само и само да събере богатства, Златарски предават тъй. Отрязвал ушите и други членове на войниците, които се докосвали до плячката, от което се разбира, че православният Никифор отрязвал даже ушите на войниците си, за да защити българите от плячкосване. Крум бил оня, който нахлул във Византийската империя да коли и плячкосва християни, а Никифор излязал да ги защитава. По-безочливо фалшифициране на истината едва ли човек може да си представи. Крум и българите намериха обаче морални сили в себе си да унищожат това чудовище в човешки вид, което се казваше император Никифор. Никифор бе наследен от Михаил Рангабе. Теофан пише, Михаил излезе против българите чак до Чурло. От приведеното се вижда, че земята между Цариград и Чурло се е считала за българска земя. Златарски обаче го предава така император Михаил, потеглил в поход против българите. Когато стигнал в Цурул, войниците му се разбунтували, от което се разбира, че Михаил се е движил из византийска земя, когато Теофан пише, че земята между Цариград и Чурло е била българска земя, че Чурло тогава се е намирал в българска земя. В това време Крум завзел Дебелт, който се намираше по онова време във византийски ръце.
Понеже Дебелт и околността му са били населени с българи, Крум освободил Дебелт и преселил избягалите при него заедно с епископа си жители на друго място. Крум спасил избягалите при него български християни от гърците. Златарски, като пропуска думите, че владиката и жителите избягали или се спасили при Крум, предава това извънредно важно сведение така. След превземането на Дебелт в 812 г. той преселил жителите на града заедно с епископа им Георгий на българска територия. От това се разбира, че Крум, който според Златарски бил нахлул в византийска територия да коли и беси, особено духовници, понеже той по онова време изповядвал вярата на Далай Лама, задигнал гръцки християни и духовници и ги преселил в България. Защо са му потрябвали тези гърци в България? Златарски не казва, но от характеристиката, която той дава на българите и Крум, се разбира, за да ги изколи там. Не можеше ли той да направи това още в Дебелт? Крум е преселвал свои сънародници. Георг. Писит, пи 55. Ей. Тогарт, параграф 9, пи 90. Ей. Тогарт, параграф 111, пи 188. Хеопханес. Пи 482-483. Хеопханес, пи 490. Л. Б. Цхабот, с хронико Еди Мишел Асириен, ти. Трето римско, фастс. Първо римско. Перис 1905, пи 17. В. Златарски. История първо римско, 256. В. Златарски. История първо римско, 261. Теофан, страница 495. В. Златарски. История първо римско, 291. Глава 3. Мнимото покръстване на Борис. Едно иконопочитателство и иконогонителство. Колкото повече византийският морал отслабваше, толкова по-лоши епитети се приписваха на българите. Досега тракоилирийците се считаха за еретици, т.е. за християни, но не православни. От сега те започнаха да се определят като идолопоклонници, което е равно на езичници. Гръцката дума идол значи картина, образ. Същото значи и гръцката дума икон или икона. Понеже българите обичаха изкуството и понеже не разполагаха с книжовна ученост, от която да черпят познание за християнската вяра, те рисували образите на Христа, на Божията майка, на светиите и пере. И при наблюдаването на тези картини се сещали за Бога и по този начин изпитвали богопочит. Твърде е вероятно, че без това средство християнството едва ли щеше да хване дълбоки корени у българския народ. Това гърците наричаха идолопоклонство. Българският цар Омуртаг е обозначаван поради това като идолопоклонец. Най-отчаян гонител на иконите бе византийският император Константин Копроним. Дългите омразни войни, които той води против българите, се водеха главно, защото той гонеше иконите, поради което иконопочитателите го нарекоха Копроним. Когато император Лъв запитал монаха Сабатион какво да прави и за да подчини българите, той му отговорил: «Унищожи от основа всяка помисъл за иконите и тогава чак ще можеш да подчиниш българите и да царуваш в мир». Въпреки това Омуртаг подписа 30-годишен мир с този император. Понеже договорът им предизвиква недоумение, нека кажем, че продължителят на Теофан, от когото научаваме за този договор, пише, че Лъв го бил сключил с хуните, които се наричат българи. А хуните живееха покрай Дунав, предимно отвъд Дунав, иконопочитателите българи живееха главно в Тракия и Македония. В 821 г. се вдигна тракиецът Тома против Михаил, Второ Римско, наследник на Лъв. Тома, който получи императорска корона от антиохийския патриарх, се опираше главно на жителите между Одрин и Мраморно море, към които се присъединили и солунчани или македонците. Южна Тракия някога принадлежеше към Македония. Тези тракийци и македонци се бяха вдигнали против Михаил, защото той не искал да спре преследването на светите икони. Омуртаг обаче, поддържайки свързания с Лъв 30-годишен мир, стоял на страната на Михаил и му предложил услугите си против Тома, но те не били приети. Тома и синът му паднаха в отчаяната борба, в която се бяха хвърлили, но тяхната идея не угасна. След смъртта на Омуртаг, по времето на българския цар Михаил, положението на южните българи се измени. Император Михаил бе наследен от сина си Теофил,
който също така бе голям противник на иконите. По негово време сред гърците се появи едно движение за иконопочита, предводителствано от родения в Сиракуза цариградски монах Методий. Разярен от Методиевата опозиция, император Теофил го хвърлил в тъмница. После обаче се смилил, повикал го в двореца си и установил към него благосклонни отношения. Методий използвал това, за да спечели императорския двор, особено императрица Теодора, за своята кауза. Когато в 842 г. Теодора, след последвалата тогава смърт на Теофил, пое регентството над малолетния си син Михаил III Римско, тя веднага уволни иконоборския цариградски патриарх Йоан и на негово място назначи иконопочитателния Методий за цариградски патриарх. След отхвърлянето на иконоборството от страна на Византия, започнало сближаване между българи и гърци. Исторически погледнато, гърците приеха българския принцип, обаче по-късната византийска историография, която всичко добро приписва на себе си, изопачава този факт. Тя говори за сближаването между Теодора и Борис следното. Българският княз Борис бил страстен ловджия, затова поканил при себе си гръцкия монах, художника Методий, да му нарисува една ловджийска картина вкъщи, за да може чрез нея, и когато е у дома си, да се наслаждава на лува. Вместо ловджийска картина, Методий му нарисувал страшния съд. Как от една страна праведните блаженствали, а от друга грешните се измъчвали. Борис, като видял картината, ужасил се, обзел го страх Божи и решил да приеме християнството. Кръстник му станал 3-годишният тогава Михаил III Римско и го кръстил на името си – Михаил. След това настанал мир между българи и румеи. Теодора тогава задоволила исканията на българския цар, като му отстъпила земята от Загора до Дебелт. Тук имаме едно очевидно изопачаване на факта. Със своята картина Методий показа влиянието на иконата за богопочит. С нея обаче Методий обърна цариградския двор към иконопочита, а не българския към християнството, защото, както посочихме, българите бяха иконопочитатели, за което се преследваха от гърците. Методий нямаше за цел да покръства, а да покаже силата на иконата за богопочит. Това се отнася до Теодора, а не до Борис. Вероятно е само, че понеже Теодора прие иконопочита на българите, тя се е сближила с Борис и че Борис, за да подчертае това сближаване, е приел името на сина на Теодора Михаил, но това е само едно предположение, защото най-старите свидетелства не го потвърждават. Вероятно е, че и братът на Севе, Константин Философ, е взел по този начин името на цариградския Методий, но и това е предположение. Същите тези византийски историци пишат, че когато Борис се научил, че жена управлява империята, което е било през 842 г., той веднага съобщил на Теодора, че разваля мирните договори и иска да й обяви война. На това Теодора му отговорила, че тя храбро ще се защитава и ако би я победил, той би победил жена, а не мъж. Тези Теодорини думи смирили Борис. Той се оплашил от Теодора и за да не го нападне, решил да се покръсти. И това са приказки, защото Теодора не смири Борис с това, че го заплаши с война, а с това, че му отстъпи земята между Загора и Дебелт. А защо е искал Борис тази земя? Защото тя се населяваше от българи, а Борис си бе поставил за цел да освободи българите от гърците не само в църковно, но и в политическо отношение. От по-положителните факти ние обаче получаваме друга картина на тези събития. Така, например, Хамартул пише, че българите в Тракия и Македония правили внезапни нападения. Това е накарало Теодора да отстъпи на Борис земя. А не, че Борис бил покръстен от 3-годишния и син Михаил. Задълбочим ли се в този проблем, ние разбираме, че сближението между българи и гърци, за което тук става дума, е започнало по-рано, преди Теодора, още по времето на император Теофил. Както споменахме, Теофил е бил отначало върл противник на иконопочитателите. Към края на живота си той се сближил с Методий. Тогава може би е започнало изближаването с българите. Преселените поради гръцките преследвания от Крум тракийци или македонци, като чули, че техните братя в Тракия и Македония се надигат, изявили желание да се върнат в отечеството си. Хамартул пише, че по времето на император Теофил, предводител на тези македонци, бил избран Кордил.
Той обаче предал управлението на македонците отвъд Дунав на своя храбър син Вардан и отишъл при император Теофил да иска помощ от него. Теофил му изпратил кораби да вземат македонците и да ги докарат в града. Български господар по онова време бил Владимир, Крумов потомък и баща на Симеон. Народът решил да се изсели с жените и децата в Румъния. И когато българинът Михаил, който се намираше в Солун, излезе, започнаха да преминават Дунава с всичко, що имаха. Сега пък вероятно е имало разбирателство между българите в Македония и Цариград. След това Хамартул пише, че македонците имали на Дунав разпри с българи хуни, унгри, турки, които възпрепятствали преселването им. Обаче македонците ги отблъснали. Понеже тези хуни се появили пак на следващия ден, тогава изпъкнал младият македонец Лъв, който станал под стратег, отблъснал хуните, след което македонците се завърнали в отечеството си. Щом се казва, че македонците взели да преминават Дунав, когато българинът Михаил излязъл от Солун, явно е, че това движение е станало по един общ план, съставен от цар Михаил. Българинът Михаил е владеел Солун, когато на Дунав е князувал Владимир, бащата на Симеон. Това свидетелство е извънредно важно, защото от него научаваме, че оня цар Михаил, който изпрати солунчаните Константин и Методий да просвещават козарите и панонските славяни, е бил българин, български цар, и е резидирал в Солун и още по времето на император Теофил. Към това свидетелство нека прибавим и онова, което се казва в малкото житие на С.В. Климент Охридски. А то е, че князът на българите Борис бил подновил възраждането си чрез кръщене, а след него неговият син Михаил, който пръв бе наречен цар на българите, през време на управлението си убеди българите да живеят според обичаите на християните. От това пък свидетелство виждаме, че солунският български цар Михаил не е бил самият Борис, но с друго име, а Борисов син, макар че Константин Порфирогенът го нарича Михаил Борис. Понеже този Михаил е живеел по времето на император Теофил, тогава пък и преди Теофил е живял и Борис. Върху този въпрос ние тук не можем да се спираме, ще споменем само, че когато на Дунав е князувал Крумовият потомък Владимир, тогава в Солун господстваше Михаил. А това показва, че обширната по това време българска земя е имала разни господари. Как да се разбира това? Днес при наличието на железници, телеграфи, телефони и ПР, едно лице може да управлява стотици милиони хора. Някога не е било така. Тогава всяка област и всяко племе е имало свой господар. Големите държави се създадоха после, като господарите на отделните племена бяха принудени да признаят преимуществото на един от своите сънародници. Тъй е било и в България. И в България отделните племена са воювали помежду си. Омуртаг, например, който господстваше на Дунав, подписа 30-годишен мир с император Михаил и даже му предложи услугите си против тракийца Тома, който начело на тракийци и македонци се бе вдигнал срещу Михаил, защото не искал да спре преследването на светите икони. Сега пък начело на същите застава солунският Михаил. Двата български дяла не са следвали впрочем същата политика. Крум беше преселил едно време известен брой македонци отвъд Дунав. Тези македонци искали сега да се върнат в отечеството си, но потомъкът на Крум, Владимир, не е искал да ги пусне доброволно и оттук препирнята между македонците и българите на Дунав. И сега, както винаги, са описани предимно делата на македонците или илирийците, които пълнят страниците на българската история. Понеже Михаил владееше Солун още по времето на Теофил, легендата, че той е получил името си от сина му Михаил III Римско, се вижда невероятна. Това се подсилва от факта, че съвременниците му, каквито са патриарх Фотий, Анастасий библиотекарят, пък и архиепископ Теофилакт, са имали работа само с българския цар Михаил. Името Борис, както ще видим по-нататък, не са споменавали. Тук нека да споменем още, че под стратегът Лъв, който върна македонците в отечеството им и в Солун при българския цар Михаил, е бащата на Кирил и Методий. Този факт е много важен, защото от него се вижда, че Кирил и Методий са македонски българи, а не гърци. Че те като родени в Солун, който се владееше от българина Михаил, са били хора на българския цар, а не на гръцкия император, както твърдят някои, които не са проучвали тези работи.
българите, след като си взеха Дебелт и други български градове, се заловиха за културна дейност. За да се вдигне моралът на народа, е трябвало да се възстанови западналата българска църква. Като казваме българска църква, разбираме църквата на тракоилирийците, църквата на Евсевий, Улфила и други. За дейността на Михаил в това отношение архиепископ Теофилакт пише следното. Тимотей, Комазий, Етимазий, Евсеви и Теодор напуснаха Никея и се върнаха в отечеството си в Солун. След това напуснаха и Солун и отидоха в Тибариопол, който се намираше на север от Солун. Тимотей станал епископ на Тибариопол. Тези светии, които отдавна били умрели, се появили по времето на българския цар Михаил на мястото, където били погребани и правили чудеса. Щом това стигнало до ушите на българския цар Михаил, той заповядал да им се издигне храм в Брегалнишката епископия и там да се поставят мощите им. С тази работа бил натоварен благородният българин Таридина Твърдина. За този Божий храм бе определено отделно духовенство, което бе обучено да слави Бога винаги на български. Много се казва в тук споменатото. От него се разбира, че Михаил е бил предимно македонски цар. Най-важното обаче, което ние научаваме от горните думи, е, че Михаил е бил български патриот, който е искал да освободи българите от гръцко влияние. За да повдигне духа на българската народна църква, той събрал мощите на Тимотей, който е един от първите проповедници на християнството в Македония, както и тези на Евсеви и Теодор, които се считат за основатели на тракоилирийската или българската църква. Понеже гърците са считали тези светии за еретици, фактът показва, че Михаил поддържал тракийската църква и е стоял в опозиция към гръцката. Опозицията му се изразява и в това, че след като построи храм на светите хора, считани от гърците за еретици, той нареди да се служи в него само на български, а не и на гръцки, както е ставало до тогава. Тъй като тази Михаилова дейност започва още от времето на император Теофил, тя опровергава легендата, че Михаил до 865 г. е бил езичник и че тогава са го покръстили императрица Теодора и синът й Михаил. Поради своята културна дейност на Брегалница, той получи титлата цар. В едно старобългарско съобщение се казва, че същият цар бил построил църкви из българските земи и на реце Брегалници и Туприем царство. Храмът на Брегалница се построи от благородния българин Таридина, или Твърдина, който въведе в него български език. В славянските легенди обаче този Твърдина се нарича Константин. Понеже славянското или българското Твърдина на латински се казва Констанция. Името Твърдина е преведено на латински като Константин. Че Твърдина е наречен Константин, се вижда и от успението на С.В. Кирил, в което за иконоборския цар и градски патриарх Йоан, когато Теодора замести с иконопочитателя Методий, се казва следното. Беше тогава цар и градски патриарх Йоан, който бе въздигнал ерес, като хулеше светите икони, и затова биде свален от Светия събор. При него дойде философът Константин, посрами и поправи злочестивата му ерес. Подир това отиде в Брегалница, където приобщи някой от славяните към християнството. Кръсти ги и ги приведе в православната вяра. Написа им и книги на славянски език и пере. Тук Твърдина е наречен философ Константин, защото Твърдина, по поръка на българския цар Михаил, не само че въведе българския език като църковен език между жителите в долината на Брегалница, но построи и храм там, за да приведе брегалничени към християнството. Но понеже Твърдина, когато ние отсега ще наричаме Константин, бе роден в Солун, който от сведоющите се считаше за гръцки град, и понеже той бе човек на цар Михаил, което име носеше и цар и градският император по онова време, несведоющите тези факти казаха, че Константин е бил грък и е действал по подбудата на цар и градския император. За да се засили започнатото дело, трябваше и да се намери нова азбука. Изнамерената от Улфила глаголица беше много трудна за изучаване. Почти всеки от нас е запознат с глаголицата, обаче, освен филолозите, малцина са онези, които биха могли да прочетат един глаголически текст. Тя е трудна за изучаване и трудна за писане, затова не е могла да хване дълбок корен. Освен това, тя се обяви от гърци и римляни още при появяването си за еретическо писмо.
за да премахне тези неудобства и да сближи българското писмо с гръцкото и латинското, Константин изнамери други писмена. По-точно той не изнамери много, а взе гръцките и латинските букви от онова време, като прибави към тях само белези за звуковете, които не се намират в гръцкия и латинския език. С тази азбука той написа разни богослужебни книги, Евангелието обаче той не е превел. То е преведено от Улфила. Върху тази тема тук не можем да се простираме. Ще кажем само, че в далматинско-хърватско, което бе заето от готи, които днес са хървати, и сега се употребява глаголицата като свещено писмо. Едно доказателство, че готите са писали с глаголица, която се нарича и готица. Освен това, трябва да кажем, че Улфила и неговите приближени действаха предимно в Мизия и Скития, а югозападна България слабо бе докосната от неговата дейност. А в малкото житие на С.В. Климент се казва, че Климент бил заучил писмото, което Кирил преработил с помощта на Бога за тукашния български диалект. От това се разбира, че преди Константин е имало и друго българско писмо, което се оказало негодно за македонския диалект, та Кирил го е преработил в друго. Твърде е вероятно, че Константин даде нова форма на Улфиловата азбука и за това, защото македонските и тракийските българи не са се намирали по онова време в единомислие с дунавските българи, които бяха приятели на гърците и с които македонците трябваше да воюват, за да се върнат в отечеството си и да започнат онази културна работа, която извършиха. Опозицията им против дунавските българи ги накара да дадат и нова форма на Улфиловата азбука, която се използваше в земите покрай Дунав. Когато козарите и горнопанонците се научили за това, те се обърнали с молба до цар Михаил да им изпрати някой учен човек, който да направи и от тях същото. Цар Михаил им изпратил същия Константин философ. Така се разпространи българското писмо и между другите скитски или славянски народи. Хамартулус, пи. 725. Патър Джи Ар 126, Цол 176, Ет 208. Новакович. Спомени Трето Римско, страница 181. Йордан Иванов. Северна Македония, страница 75. Били Басов, Второ Римско, страница 239-240. Две претенцията на папа Николай. Започналото възраждане на илирийските българи не останало скрито от вниманието на римския папа. Виждайки, че българите се отделят от гърците и формират своя българска църква, за да използва този случай, папата замисли да разшири влиянието си върху илирийска България и да възстанови положението, което съществуваше преди създаването на Охридската архиепископия Първа Юстиниана. Затова папа Николай написа в 860 г. до цар Михаил, който бе заел Солун и останалата Илирия, следното писмо. До император Михаил. Нужно е прочие за вашето императорско славно дело, което, както се научаваме, живо се проявява във всичко добро за църквата, да благоволите да се възстанови във ваше време старият обичай, защото против службата, която нашето седалище извършваше във вашите провинции посредством епископи, а именно посредством Солунския, който изпълняваше службата на римското седалище в Стария Епир, Новия Епир, освен това в Илирикум, Македония, Теселия, Ахая, Брегова Дакия, Средиземна Дакия, Мизия, Дардания, Превала, където на С.В. Петър, първенеца на апостолите, никой не би помислил да противоречи, които по времето на нашите предшественици, светите първосвещеници Дамас, Сирийци, Иноцентии, Бонифации, Целестин, Сикст, Лъв, Хилари, Симплици, Феликс и Хурмист биваха подпомагани със свети нареждания. Първото нещо, което ние научаваме от това писмо е, че българският цар Михаил е бил християнин преди 860 г., както се смята сега. Второто е, че се касае за провинциите, за които Юстиниан създаде българската архиепископия Първа Юстиниана. Провинциите, които Кувер в 630 г. освободи от абарите и ги съедини в една обща България. От особено значение е, че папа Николай споменава редом с другите принадлежащи към Първа Юстиниана провинции и Ахая, с което потвърждава казаното от Малала, че предводителстваните от Ахил мирмидонци се казвали по негово време българи. Ахил по-точно предвождаше ахейци. Първа Юстиниана, както посочихме, се е простирала на юг до Коринтския провлак. За тази земя,
претендира сега папа Николай, а не за Мизия и Скития, понеже той претендираше за земята на оня народ, върху който римските папи, като започнем от Дамас до Хурмист, са упражнявали известно влияние, той претендираше за Илирийска България, защото върху нея са упражнявали римските папи това влияние. С това той се върна върху споровете от 4 и 6 век, от което се разбира, че той считаше българската църква за тракоилирийска църква, ползвайки се от набожността и примирението на цар Михаил, който се стремеше да възроди народната църква на посочените провинции, той поиска да се възстанови обичаят от преди създаването на българската архиепископия, която той не спомена, а това значеше. Илирийска България отново да се подчини църковно на Рим. Парт 1, 119, Цол, 779. Три патриарх Фотий и българската църква. Горното писмо на папа Николай вероятно озадачило цар Михаил, та, търсейки истината, той се обърнал за съвет към патриарх Фотий. От отговора на патриарха се вижда, че Михаил е искал да се осветли от него върху догмата на вярата, понеже Михаил се стремеше да се стигне до едно разбирателство в това отношение. В отговора си Фотий му излага възгледите си по тази тема, но ние ще започнем с Фотиевото окръжно до архиепископите на източните църкви, което той написа 2 години след първото си писмо до цар Михаил, след като се убеди, че ласките му не се увенчаха и няма да се увенчаят с успех. Започваме с това писмо, защото от него по-ясно се вижда, че Фотий е считал българите за стари тракоилирийци и стари християни. Той написа това окръжно да докаже на източните патриарси, че българите са били еретици и с това да направи пропаганда против съживяването на българската народна църква. След като изброява разните еретици, Фотий казва: но и българският варварски и Христа ненавиждащ народ дотолкова се наклони към кротост и богопознание, че след като се отказаха от бащинските си богове и свещени действия и се отърсиха от елинското суеверие, пренесоха се за учудване в вярата на християните. Тези думи от Фотиевото окръжно се привеждат като доказателство, че българите са се били покръстили по времето на Фотий и от Фотий, разбира се. Пропуска се обаче казаното от Фотий, че българите били напуснали елинското суеверие, за да приемат вярата на християните. Защо българите да напускат елинското суеверие? Нали те са турци? Учени хора като Златарски, Ников и други титулуват Борис хан, считат го за монголец. Защо този монголец да напуска елинското, а не монголското или поне славянското суеверие? Защото Фотий е считал българите за стари тракоилирийци, които още се придържали за старогръцката мъдрост. Това е спаникамъкът в цялата система. Една малка дупчица в бъчвата причинява изтичането на цялата течност. Но нека продължим. Фотий по-нататък казва: нямаше още 2 години, откак тоя народ почиташе правата вяра на християните и изпъкнаха безбожни и отвратителни мъже. Мъже, изпъкнали из тъмнината, защото бяха рожба на западната част. Първото предложение от тук приведеното се прави от митрополит Симеон така: нямаше още 2 години, откак тоя народ беше започнал да почита християнската вяра, от което се разбира, че сега българският народ се бил покръстил, докато Фотий казва: откак бе захванал да почита правата вяра на християните. От което пък се разбира, че българският народ е бил християнски, но не е почитал правата или православната вяра на християните. Но понеже преди 2 години цар Михаил се бе обърнал към Фотий за обяснение на някои догматически въпроси, Фотий казва, че тогава българите се били обърнали към правата вяра на християните, т.е. на гърците. А последното митрополит Симеон превежда така: защото били рожба на западните страни, с което се представя като че ли казаните епископи са били дошли от някакви си западни страни, например Италия, Германия и Пере, когато Фотий казва, че били рожба на западната част, от което се разбира, че той спори с хора, които са живеели в западната част на източната Римска империя, или в споменатите по-горе от папа Николай провинции. По-нататък Фотий казва, че тези хора, които наричали себе си епископи, карали хората да постят и в събота и прочие безбожие, като при това разсейвали семената на намиращата се от тях манесова нива. Българите, които Фотий означава като безбожници, които се придържали към елинското суеверие, са били манихеи или богомили. Българското манихейство е критикувал Фотий.
Манихейството се основава на вярата на старите траки. Старите тракийци са имали един философ на име Залмокс. Този Залмокс е бил ученик на гръцкия философ Питагор. Ходил е в Египет, където се запознал и с египетската мъдрост. След завръщането си от Египет е бил свещеник на почитаното от тракийците божество. Най-сетне сам бил обявен за Бог. Неговата философия възпитала гетите в покорност и ги извисила в нравствено отношение. На неговото учение се дължало изкореняването на лозята у гетите, за да не се опиват. Това учение продължил в християнско време скитът Саракин, който също тъй живял известно време в Египет. Той смесил учението на Емпедокъл и Питагор с християнството и учил, че има две естества – добро и зло. След неговата смърт жената, при която живеел, дала книгите му на някой си Кубрик. Последният отишъл в Персия и се нарекал Манес. На неговото име учението на скита Саракин се е нарекло манихейство. Понеже Саракиновото учение се основаваше на гръцките философи, Фотий го нарече елинско суеверие. С това Фотий индиректно посочи, че българите са стари тракоилирийци, защото са се придържали към елинското суеверие и са стари християни, но не православни. В България е имало и манихеи или богомили, обаче те са съставили само една част от българския народ, били са само една секта, мнозинството от народа обаче е било православно. Против богомилите е водил борба и цар Михаил. За тази цел той построил храма на Брегалница, където философът Константин бил обърнал към православната вяра повече от 4000 души. Обаче Фотий, желаейки да подчини българската църква, нарича и православните българи еретици или безбожници. Безбожието на тези българи било, че СВ, дух произлиза от отца, но се предава от сина на достойните. Ако Фотий не бе съгласен с това учение, той можеше да каже защо. Обаче той го изопачава и казва, че българите били учили, че СВ, дух произлиза само от сина. Тъй, например, българите били учили. Отецът е причина на сина и духа, и отново синът пък на духа. По-нататък той по-ясно е изразил това, което казва: духът излиза от сина. Откъде си чул това? Господ наш казва: духът, който от отца изхожда, а бащите на това ново безбожие казват, че от сина излиза. Това е чиста клевета, защото българите не са казвали, че СВ, дух излиза от сина, а опирайки се на апостолите, са казвали, че СВ, дух излиза от отца, а се предава от сина. От апостолите, впрочем, са били взели българите своето верою. Малко по-нататък Фотий казва, че като учили българите това, те достигнали до елинското многобожие. Че СВ, дух излиза от отца, а се предава от сина, било елинско многобожие. Тъй, чрез подобни софизми, византийската злоба представи за езичници, придържащите се за Христовите думи българи. Но най-важни за нас са следните Фотиеви думи. Това безбожие са посяли, заедно с другите неузаконени от българския народ, тамошните епископи на мрака, защото те се наричаха епископи. Важни са тези Фотиеви думи, защото от тях разбираме, че и Фотий е считал българската църква за епископална, т.е. като такава, която се управлявала от епископи, както посочихме вече. Тези епископи заедно с другите неузаконени българи били учили, че СВ, дух излиза само от сина. За да унижи българите, Фотий поставя православните и манихейските или богомилските българи на равна нога, защото под другите неузаконени българи той е разбирал манихеите. Както и да е, от тези Фотиеви думи се вижда, че Фотий е спорил с българи и с български епископи. Гърците, впрочем, не са покръствали българите, а са водили принципен спор върху догмата на вярата с тях. Горните Фотиеви думи най-красноречиво опровергават легендата, че българите били покръстени в 865 г. от гърците. Митрополит Симеон превежда горното така: това нечестиво учение с други още беззакония са посели сред българския народ епископите на мрака и пере, от което се разбира, че чужди епископи са дошли в България да сеят нечестиво учение, когато Фотий спори с български епископи. Гръцкият текст означавал с други още беззакония, а не заедно с неузаконените от българския народ. Митрополит Симеон сигурно се оплашил, че ако се преведе вярно казаното от Фотий, ще излезе, че българите по времето на Фотий са имали своя църква, с която Фотий е спорил. Та за да защити заблудата, че българите до Фотий били езичници,
и че Фотий ги е обърнал към християнството, смотолевил, по посочения начин горните думи. Патър Г.Р. 102. Цол. 724-725, параграф 3. Български старини, Кане. Пето Римско, страница 122. Соц. Първо Римско, 22. Еусеп. Седмо Римско, 31. Патър Г.Р. 102. Цол. 721. Виж деяния на апостолите, Първо Римско, 5 и 8. Второ Римско, 2. Лука, 24 Римско, 48-49. Йоан, 15 Римско, 26 и 20 Римско, 22. Бележка на автора. 4. Писмото на Фотий до цар Михаил. Както и да е, от Фотий разбрахме, че по онова време в България е имало два вида християни. Манихеи и такива, които се придържали за Евсевиевото и Улфиловото верою, че С.В. Дух излиза от отца, а се предава от сина. Понеже българският цар Михаил построи храм в чест на Тимотей, Евсеви и Пере, явно е, че той се е придържал към тяхното верою. Макар че Юстиниан създаде за илирийските българи самостоятелна българска архиепископия, Цариград продължаваше да счита българската църква за епископална, както виждаме от писмото на патриарх Фотий. Гърци и римляни премълчаваха за тази архиепископия. За тях тя не съществуваше. Освен това, архиепископията Първа Юстиниана не обхващаше и Долна Мизия, и Скития, където църквата си е останала епископална, и понеже, както споменахме, българите все още се придържаха за правилото, че духовник може да бъде само оня, който носи гръцко или латинско име, цар Михаил се обърна и към цариградския патриарх Фотий за поука в това отношение. Какво е писал той на Фотий, не знаем. Затова сме принудени да съдим индиректно от отговора на Фотий. В този отговор, озаглавен до Михаил, господаря на България, Фотий излага на Михаил историята на Вселенските събори, за да му докаже коя от християнските църкви е православната. От такова изложение не би имало нужда, ако гърците бяха покръстили българите, както някои твърдят, защото в този случай българите с християнството щяха да приемат и верою на гърците. Що Михаил се запознава сега с гръцкото верою, разбира се, че той сега влиза за пръв път в отношение с гръцката църква, което се изтъква и от Фотий, защото след като му посочи кое е гръцкото верою, Фотий се обърна към Михаил със следните думи. Това се отнася и до вашия от Бога направляем ум, след като най-сетне се обърнахте към нашето духовенство за благочестие. Митрополит Симеон, като изпуска думата клир, превежда горното тъй. Това трябва да приеме и обича вашето богохранимо благоразумие, след като се обърнахте вече към нашето благочестие, от което се разбира, че Михаил е приел благочестието, т.е. вярата на гърците, докато Фотий казва, че Михаил се е бил обърнал към гръцкото духовенство за поука върху благочестието, поради което Фотий надълго и нашироко му казва как да действа, за да бъде благочестив. За правила в живота, а не за преминаване в християнство, се обърна Михаил към Фотий. По-нататък Фотий казва на Михаил: ти, който си извършил работа, с която си се издигнал до делото и образа на Константин Велики, запази разбирането си, решението си и ума си, които имаш от рождение. Стой твърдо на камъка на вярата, на който добре си затемелен от Господа. Тук Фотий се е помъчил да поласкае българската църква, като казва, че българският цар Михаил бил извършил същата работа, която преди него бил направил Константин Велики. Константин Велики прие християнството от Евсевий Никомидийски, когато гърците наричат еретик. Константин Велики подпомогна Улфила да преведе С.В. писание на български, построи църкви в България и Пере. Понеже Михаил сега вършил подобно нещо, Фотий го сравнява с Константин Велики, когато гърците мразеха, затова създадената от Константин Източна Римска империя не се нарече Константинова или пък Константинополска държава, а се нарече Византия на името на селцето, което Константин превърна в Нов Рим и го нарече Константинопол. Освен това, Фотий не казва, че Михаил е приел християнството от гърците, а казва, че Бог го бил затемелил в тази вяра, която той сега изповядвал, и то още в детинство. Митрополит Симеон и тук предава Фотий тенденциозно, като превежда Фотиевото от детинство като първоначално, за да изтъкне, че уж най-напред е приел християнството от гърците, от царица Теодора
и синей Михаил, та да си задържи тази вяра. А Фоти с горната фраза е разбирал от детинство, което по-ясно се разбира от друго негово писмо до Михаил, което митрополит Симеон е увековечил. Там Фоти изказва на Михаил сърдечната си благодарност за писмата, които получавал от него. Той се радвал, че получавал писма от човек, какъвто единствено ръката на Господ и скулптура от детинство е оформила и която се забелязва в сегашния му живот. С това Фоти казва, че Михаил още от детинство е бил такъв, какъвто е и сега, и че това, което цар Михаил е вършил, е било по Божие внушение и предопределение, а не по поука от гърците. Същото се изтъква и от Анастасий, библиотекар, който пише, че той вършил това не само, защото е бил поучен от един римски свещеник, но защото е бил научен от Бога чрез откровение. Бог бил създал от Михаил особен човек за велики дела, подобно на Константин Велики, който със свикването на Никейския събор се помъчи да отстрани разногласията между църковните водители. Същата цел имаше предвид и Михаил, като се обръщаше ту към Цариград, ту към Рим. Както и да е, Михаил се обърна най-после към гръцкото духовенство за съвет, а е бил затемелен от Бога в християнството от детинство, т.е. още в началото на живота си, казва Фотий. Работата не е стояла тъй, както я предава митрополит Симеон. Понеже Михаил държеше на своето, тогава Фотий написа окръжното до източните архиепископи против българската църква, което разгледахме попреди и от което се вижда, че Фотий е считал българите за стари тракоилирийци и за стари християни. Парт 1, 129, Цол, 1821, глава 4, Цариградският Вселенски събор през 869-870 година. Едно българското пратеничество до папа Николай. Ласкателните думи на Фотий не можаха да отклонят българския цар Михаил от внушението, което Бог му бе дал да отстрани чуждото влияние от България и да закрепи българската църква. Той създаде църкви в Македония, в които да се служи винаги на български. Твърдина или Константин преведе някои богослужебни книги на български, но народът не ги е считал за свети, защото не били благословени от някоя висша църковна власт, каквато по онова време представляваше римският папа. Затова той изпрати до папа Николай мисия, в която са участвали Константин, брат му Методий и учениците им да молят за съвети. Първият въпрос, който цар Михаил е задал чрез това пратеничество, бил какво да направи, за да се покръсти и останалият още непокръстен български народ. Това се отнася до манихеите или богомилите. Една значителна част от българския народ се е придържала към това учение, както се разбра и от Фотий. Михаил е искал да ги превърне в истински християни. Затова той построи църкви в Брегалнишката област, която се населяваше предимно от манихеи. Затова се изнамери и нова азбука и се написаха книги на македонски диалект, но за да оказват нужното влияние, тези книги трябваше да се потвърдят от папата, за което бе дошло българското пратеничество. Папа Николай и папа Адриан направиха това с надежда, може би, че по този начин по-лесно ще постигнат желаната от тях супремация над Илирийската църква. Имайки предвид тази цел, папа Николай задържа, но почетно българските пратеници при себе си в Рим, докато се осведоми за работите в България. Понеже българите искали и свой патриарх, папа Николай задържал българската мисия. Докато се завърнат изпратените сега пък от него за България епископи Павел Пополенски и Формоза Портуенски заедно с една част от българското пратеничество, за да установят какво множество християни има в България и какво е тяхното единодушие. Понеже пътят по суша до самия Цариград минавал през българското царство, папа Николай изпратил заедно с хората за България и своя мисия за Цариград, състояща се от Донат Остенски, Лъв, свещеник при Римската църква и Марин, дякон при апостолското седалище, които били придружени от българите до Цариград. Дошлите в България по поръка на папа Павел и Формоза предали на българите цялата литургия на български език. Поради това, те били радостно приети от българския народ и българския цар, който заради това изгонил всички чужденци от България. От това свидетелство се вижда, че папа Николай е бил потвърдил преведената от Константин и въведената в употреба в Брегалнишката църква българска църковна служба. Това е най-старото и най-сериозното свидетелство, че Константин е писал и служил на български.
Това извънредно важно за българската история и литература свидетелство се предава от В. Златарски последния начин. И целият религиозен обред на християнската вяра въвели в употреба у българите, както били наставени от Светейшия папа. Българска наука. От Златарски се разбира, че българите били езичници, та римските епископи въвели сега от тях целият религиозен обред на християнската вяра. Когато папа Николай бе изпратил посочените владици не да покръстват българите, а да установят дали българите са толкова напреднали в християнско отношение, че да имат право на патриарх. Приведеното свидетелство на Анастасий Библиотекар, който е вземал участие в тези събития, оборва тезата на панонските слависти, че гъркът Кирил бил правил севе писание по поръка на гръцкия император Михаил III Римско за панонските славяни. Тезата на панонските слависти почива на по-късна компилация, за да не кажем фалшификация. Фотиевите думи, че българският цар Михаил се бил издигнал до образа и делата на Константин Велики, и думите на Анастасий Библиотекар, че папските пратеници предали в България църковната служба на български език, се предава в панонското Кирилово житие последния начин. Цар Михаил писал на Ростислав Панонски, че той е извършил дело, подобно великому царо Константино. Души дишо емол морава и се ер малък велико и очисти опере ети его Ростислав и ученика и си брави видасти и хи учити. Ве ер малък скор, живе ер малък се ер малък цриковна и чини приложи. Работите на българския цар Михаил са приписвани на панонския княз Ростислав. Вместо да се каже, че Фотий писал писмо на българския цар Михаил, в което се казва, че Михаил е извършил дело, равно на онова на Константин Велики, тук се казва, че византийският император Михаил бил писал писмо до Ростислав Панонски, че той бил извършил дело, равно на онова на цар Константин. А щом е бил извършил подобно дело, каква нужда е имал тогава от философа Константин? Вместо да се каже, че римските епископи предали на българите целият църковен ред на български език, поради което те били приети с голяма радост и почест в България от цар Михаил. Казва се, че Константин бил превел църковния чин за Ростиславовите панонски славяни. Латинското традидерунт е преведено на славянски като приложили и от тук мисълта, че Константин бил превел църковната служба на панонските славяни. Макар, че не е ставало дума за превод на църковната служба, която Константин е предал на българския цар Михаил, а не на Ростислав. Вместо българи казва се панонски славяни. Тъй започна изчезването на българското име от историята. Опирайки се на тази фалшификация, панонските слависти излязоха с твърдението, че гъркът Кирил бил превел севе писание за панонските славяни и нарекоха Константиновия превод старославянски или пък църковнославянски, което бе подкрепено и от българи. Към казаното по-горе, че пътят до самия цар и град минавал през българската държава, нека добавим и следното. Когато изпратените с българите хора на папа Николай стигнали до цар и град, ги посрещнал някой си Теодор, който пазил границата там. Той ги пуснал да влязат в града, чак след като извършил над тях разни насилия. Разбивал даже главите на конете им и им казал, че императорът всъщност нямал нужда от тях. А когато влезли в цар и град, императорът бил казал на българските пратеници: ако пратениците на апостолското седалище не бяха дошли през България, нито моето лице, нито Рим биха видели през живота си. И от това се вижда, че България е опирала по онова време до Цариград. За да се отида от Рим в Цариград, не се минава през Преслав, а през Епир, Македония и Тракия. Обаче Златарски не съобщава тези факти и пише в своята история. И чертае карти, че българите по онова време не били владели и Одрин. Анастасий Бюли от Хецарии. Historia Dei Vitis Romanorum Pontificum. Part. Първо Римско, 128. Цол 1374, параграф 608. Responsa ad consulta bulgarorum. Part. Първо Римско, 119, параграф 72. Цол 1070. Part 1, 128. Цол 1374, параграф 609. В. Златарски. История Второ Римско, 109. А. Теодоров Балан. Кирил и Методий. София, 1920 година, страница 59. Анастасиус и Бит Цол, 1374. Две Цариградският събор през 869 върху 870 година. Папа Николай
и папа Адриан бяха отначало много любезни към българите. Най-голямата услуга, която те им направиха, беше, че одобриха писаните на български книги и санкционираха българското богослужение. Това те направиха, както се вижда, защото с него искаха да осъществят желанието, изказано в писмото на папа Николай от 860 г. до цар Михаил. С това писмо папа Николай искаше от цар Михаил да признае супремацията му над провинциите. Новия и Стария Епир, Илирия, Македония, Тесалия, Ахая, Брегова Дакия, Средиземна Дакия, Мизия, Дардания и Превала, т.е. провинциите, за които Юстиниан създаде българската архиепископия в Охрид. Чудното е сега защо предвид на тази архиепископия, която имаше същите права, както и римският папа, българите се обръщаха за съвети тук към цариградския патриарх, тук към римския папа. В параграф 72 и 73 на отговорите на папа Николай на българските пратеници се казва, че българите питали дали могат да имат патриарх и кой да го ръкоположи. Имаше ли нужда от този въпрос, когато Юстиниан в своя закон бе казал, че митрополитите избират архиепископа, който има равни права на правата на римския папа? Юстиниан, който познаваше наивността на своите сънародници, им каза всичко сами да си решават и никога да не се съветват с солунския владика, който беше грък и викари на папата, а българите сега се обръщат за съвети тук към Цариград, тук към Рим. Бяха ли те забравили Юстиниановите новели или някоя друга причина ги караше за това? Ние мислим, че имало и друга причина. Един от отговорите на папа Николай гласи: Вие споменавате, че гърците казват, че в тяхното отечество се ражда мирото и че то се разнася от тях по целия свят. Та искате да знаете дали това е вярно. Ние обаче мислим, че вашата хитрост вижда, че това не е вярно. Понеже в Гърция растат маслинови дървета, от които се получава мирото, гърците казвали на българите, че от тяхното отечество мирото се разнасяло по целия свят. Това до някъде е вярно от гледна точка на природата, но не и от гледна точка на църквата. Мирото, което се употребява в църквата, за да има онова свято действие, което му се придава, трябва да бъде благословено от висшата църковна власт. Тази висша църковна власт се съсредоточаваше за гърците в патриарха. Той трябва да го благослови. Българите обаче, вместо да си купят в Гърция миро и църковната им власт да го благослови, те си взимали благословено от патриарха миро и по този начин се поставяли под неговата зависимост, защото той в известни случаи можеше да откаже благословията си. Затова те искали и техният църковен глава да е патриарх, като че ли архиепископът не можеше да свърши тази работа. Въпреки всичко това разбирателство не можа да се постигне между папата и цар Михаил, и то по простата причина, че папата претендирал за супремация на Илирийска България, а българският цар се стремял към независима църква и държава. Тогава Рим и Цариград се споразумели да се свика Вселенски събор в Цариград, който да реши под Рим ли или под Цариград да спада духовно Илирийска България. На този събор се е водила борба между римското и гръцкото духовенство. Претенциите на римското духовенство бяха изразени още в писмото на папа Николай от 860 г. до цар Михаил. То претендирало изброените там провинции или Илирийска България да спадат под Рим, защото римското седалище, започвайки от папа Дамас до папа Хурмист или до създаването на Първа Юстиниана, било подпомагало тези провинции. Претенциите бяха неоснователни, защото римското седалище и да е подпомагало провинциите, то е било само до създаването на независимата българска архиепископия Първа Юстиниана. Тази самостоятелна архиепископия се създаде с одобрението на папа Вигилий, тъй че римското седалище е било признало нейната независимост и с това то бе изгубило правото си на ръкополагане в посочените провинции. Втората претенция била, че споменатите мисионери били упътили българите в правилата на вярата. Сега се очакваше, че гръцкото духовенство ще излезе от своя страна с подобни и то много по-силни доводи. Понеже православната славянска историография твърди, че българите били покръстени от гърците, най-малкото, което се очакваше, бе, че гърците ще излязат и ще кажат: «Ние покръстихме българите и затова те трябва да са ни подчинени». Нищо подобно. Те се хванаха за скутовете на политиката, а за някакви свои църковни прерогативи и дума не споменаха.
те предявиха претенции за същите провинции, защото тези провинции преди заемането им от северните българи са спадали под източната Римска империя и че преди българите да ги заемат, там е имало гръцки свещеници. Три споровете на събора относно подчинението на българската църква в Илирия. Тук ще приведем някои извадки от тези спорове. Представителите на източните патриарси казаха на българите: когато вие заехте онова отечество, под коя власт се намираше то? Гръцки или латински свещеници имаше то, отговорете. Българските пратеници отговориха: ние с оръжие в ръка извоювахме онова отечество от гръцка власт, в което намерихме гръцки, а не латински свещеници. Представителите на източните патриарси отговориха: ако там сте намерили гръцки свещеници, явно е, че онова отечество е спадало в ръкоположно отношение към Цариград. Легатите на Светата Римска църква отговориха: по гръцките свещеници не трябва да съдите, понеже различието на езиците не изменя църковния ред. Защото апостолският престол, ако и да е сам латински, поставяйки както винаги, тъй и сега, в много места, предвид на страната, гръцки свещеници не можеше и не може да търпи ограничение. Викариите на източните патриарси казаха: макар че вие казахте, че ръкополагането на гръцки свещеници е било ваше право, но че онова отечество е принадлежало към гръцката държава, не можете да откажете. От приведеното до тук се вижда, че гърците са претендирали за посочената България, защото някога, преди Първа Юстиниана, е принадлежала към гръцката империя, която сега се наричаше Източна Римска империя. И защото тогава там е имало и гръцки свещеници, а не защото гърците били покръстили българите, или пък защото България е спадала под ръкополагането на гърците. Обаче и за това римляните не им признавали никакво право, като казвали, че гърците тогава, нито даже гръцките свещеници, са ръкополагали, защото те били ръкополагани в Рим, и че гръцката църква няма право да се идентифицира с гръцката държава. Че гърците в същите тези провинции са ръкополагали български свещеници, това те не са казвали. Но нека продължим. Легатите на Светата Римска църква отговориха: също като казваме, че ръкополагането в България само нам принадлежеше, не лъжим, като същевременно съвсем не отричаме, че България е принадлежала и към гръцката империя. Но вие би трябвало да имате предвид, че друго налагат законите на църквите и друго следва отделенията на царствата. Ние не се занимаваме с делението на империите, а говорим за правото на църквите. Имало е време, значи, когато България е спадала към Източната Римска империя. След това Анастасий библиотекар продължава: представителите на източните патриарси казаха: понеже казахме, че България, напротив, само към вас е спадала, искаме да разберем това. Легатите на Светата Римска църква отговориха: апостолското седалище, което бихте могли да научите и от декреталите на светите римски първосвещеници, е притежавало в старо време и канонически ръкополагало двата епира, новия и стария, цяла Теселия и Дардания, чието отечество сега по името на тези българи се казва България. И чрез това ръкополагане, което по време на нахлуването на поганските българи той изостави, не си ги върна само от Цариградската църква, както се мисли, а ги получи отново от самите тях, като ги направи християни. Ясно се казва и тук, че апостолското седалище в старо време, т.е. във времето между папа Дамас и папа Хормист, а не сега било ръкополагало в България. Той изгуби това ръкополагане по времето на папа Хормист, когато българите от северна България нахлуха и присъединиха споменатите провинции към останала България. Понеже апостолското седалище сега беше изпратило проповедници в България, то казва, че сега чрез тези проповедници било върнало българите към своята църква. След това Анастасий казва: второ, понеже българите, които въз основа на правото на сродствеността, съединиха своето отечество и през цялото време от тогава до сега задържаха онова, което бяха заели някога, значи българите били заели тези провинции, а не по времето на Симеон. След това Анастасий казва, че отишлите сега в България римски мисионери Павел, Доминик, Леопард, Формоза и Гримуалт с голям труд били отклонили българите от разни заблуждения и ги върнали към православната вяра. Отнася се до българските манихеи или богомили, заради които цар Михаил се бе обърнал към папа Николай с въпроса: какво да прави, за да приемат таинствата на вярата и онези българи,
които досега още не бяха покръстени. А в описанието си на събрание се за тази цел 8 Вселенски или 4 Римско Цариградски събор, Анастасий библиотекарят, между другото, пише, че апостолското седалище се мъчило да върне сегашното качество, което с време се беше различило в първото положение и състояние, защото цяла Дардания, Теселия, Дакия, двата Епира и други крайдунавски области се нареждаха в старо време и направляваха предимно от апостолското седалище. И от приведеното се вижда, че не е ставало дума за покръстване, а за връщане към чистата християнска вяра, която българите са изповядвали преди папа Хурмист или преди създаването на Охридската архиепископия. Не е ставало дума за Тракия и Мизия, а за земите между Юнийско море и Тракия, понеже след създаването на независимата българска архиепископия в провинциите, за които говорим, се е изповядвало тракоилирийското верою. Рим се домогва сега за неговото отстраняване. След това Анастасий казва: но след като римските императори, които сега се наричат гръцки императори вследствие на разните грешки, които интригантите или подстрекателите направиха, ни най-малко не се побояха да разпокъсат своята църква на разни ереси. Бог разпокъса тяхната власт, тъй че те по Божие решение полека-лека престанаха да управляват западните части. Тук се имат предвид императорите братята Валентиниан, Валенс и Анастасий, последният от които предизвика въстанията на тракоилирийците или българите, които, възбудени против гърците, освободиха и западна или илирийска България до Цариград, но най-много казаното отпраща към император Юстиниан. Под западни части се разбират гореспоменатите провинции между Йонийско море и Цариград. За тях в окръжното си до източните патриарси Фотий писа, че ония, които развръщавали българския народ, били рожба на западната част. Анастасий, като излага по-нататък дейността и правата на Римската църква, пише, че гръцките императори премахнали старите привилегии и отнели всяко право на апостолското седалище от тези провинции и го дали на свои съмишленици, протежета и сектанти. Тук може би си има предвид Юстиниан. След това Анастасий казва: с отнемането на тези привилегии било узурпирано и правото на апостолското седалище, което той имаше върху казаните области, понеже е явно, че те са съседни нему и че лекомислено са били присъединени към цариградската диоцеза, което ясно се вижда и от онова, което светият папа Инокентий пише в писмото си до Александър Антиохийски. В него, между другото, се казва: не се вижда никаква нужда от промяната на световните работи, която императорът намери за добре да направи в Божата църква в полза на своите, понеже Анастасий библиотекар предава само втората част от писмото. За по-ясно ще приведем самото писмо на Инокентия. Той пише на антиохийския владика следното: тъй като ти питаш дали според извършеното по императорска заповед деление на провинциите, щом настават две митрополии, трябва и двама митрополити да се назначават. Нам се вижда неуместно според промяната в световните работи да се изменя и Божата църква и да се подлага и тя на същото раздаване на почетни длъжности и деления, които императорът намира за добре да направи в полза на своите. Поради това числото на митрополитите би трябвало да следва старите нареждания на провинциите. От това писмо Анастасий превежда само редовете в средата. След това той продължава: но те недълго им се наслаждаваха, защото вече споменатият български народ веднага нахлу и зае всичко около Дунава, тъй че това, което гръцките императори откъснаха от апостолското седалище, те съобразно с двойното право го възстановиха. Защото с правото на узурпираните диоцези те загубиха и властта си над част от собствената си империя. И тук трябва да обърнем внимание на факта, че е ставало дума за съседни на Италия провинции в Епир и останала Илирия, а не за Долна Мизия, Скития и Тракия. Делението на Римската империя, за което става дума тук, е станало още от 4 век, по времето на императорите Валентиниан и Валенс, ако за него говори още папа Инокентий, който е бил на престола от 402 до 417 г. Фритигърн зае тогава тези области, но после стана император испанецът Теодосий, който премахна българския цариградски епископ Демофил и постави българската църква под гръцка супремация. По времето на Юстиниан българите отново заеха областите, и то завинаги, защото от тогава до сега постоянно са ги държали във владенията си. К
като освободиха българската църква, те с това освободиха и българския народ, тъй че гръцките императори, след като изгубиха диоцеза, те изгубиха и властта си, която досега упражняваха над областта, която обемаше архиепископията Първа Юстиниана. Българите не са впрочем нахлували да грабят, а са се борили за национални права и национално обединение. Според Анастасий Библиотекар, който е най-компетентното лице в случая, казаните области до разделянето на Римската империя спадали в ръкоположно отношение към Рим. След разделянето на империята и след като Теодосий възкреси гърцизма в Цариград, тези провинции, като спадащи в областта на Източната Римска империя, попаднаха църковно под Цариград и затова там е имало гръцки свещеници. Това траяло, впрочем, само до 535 г., когато българите нахлуха и изгониха гърците и когато Юстиниан създаде независимата българска архиепископия със седалище в Охрид. И гърци, и римляни намерили сега удобен случай да игнорират Първа Юстиниана и да върнат положението преди нейното създаване. Парт. Първо римско, 120. Цол, 1391 ецетера. Парт. Първо римско, 129. Цол, 1821. Парт 1. 20. Цол, 548. Четири заседанието на събора. Събралите се сега в Цариград римски и гръцки прелати трябвало да решат да се подчини българската диоцеза под ония град, под който тя би принадлежала преди заемането й от българите. Решавало се е не въз основа на църковното право, т.е. не въз основа на правото, че Рим или Цариград е трябвало да подчинят тези провинции, защото са били покръстили българите, а въз основа на историческото право, че преди създаването на българската архиепископия Рим и Цариград упражнявали известно църковно влияние върху споменатите области. Сега Анастасий описва как е станало решението. Разните пратеничества, особено българското и римското, били затворени в отделни килии и по този начин им е била отнета възможността да имат отношение с външния свят. Освен това, поради незнанието на езиците, нито българските пратеници, нито представителите на източните църкви разбирали какво говорили римските прелати и обратно, какво казвали представителите на източните църкви, нито римските прелати, нито българските пратеници разбирали. Присъствал само един императорски преводач, който по заповед на императора не смеял другояче да превежда казаното от представителите на римската църква и от тези на източните църкви, освен по начина да се разбира, че българите трябва да бъдат съборени. Освен това дадено било на българските пратеници едно написано с гръцки букви и на гръцки език писмо, в което се казвало, че уж между представителите на източните църкви и тези на римската и патриарх Игнатий, бидейки те арбитри, било решено българското отечество, което се намира в Илирия, да се подчини на цариградската диоцеза, макар че отправеното някога нареждане на апостолското седалище в двата епира, Дардания, Дакия, Теселия и другите, намиращи се в Илирия провинции, явно се вижда, както например свидетелстват и разните писма на римските първосвещеници, започвайки от папа Дамас, до тези провинции, че гръцките императори, насърчавани от тям благосклонните цариградски първосвещеници, само с сила, а именно по причина, която по-горе изложихме, ги извзеха от апостолското седалище. Ако апостолското седалище не е правило някакви постъпки за тяхното повторно заемане, то е за това, защото скоро след това, както попреди се спомена, много пъти споменаваният български народ дойде и въз основа на правото за владение си ги поиска. Българите, значи, са заели споменатите провинции веднага след разделянето на Римската империя, т.е. още в IV Римско, 6 век. В биографиите на римските първосвещеници Анастасий посочи, че българите въз основа на народното сродство са обединили своето отечество. Тук пък се казва, че българите въз основа на правото за владение освободили горните провинции. И в двата случая се изразява една и съща мисъл. Българите от Дакия, Мизия и Тракия смятали, че въз основа на същата народност те имали право да се съединят с тези в Тесалия, двата епира и Пере, и сами да се управляват. Папа Николай в писаното си в 860 г. до цар Михаил писмо и Анастасий Библиотекар са разбирали под илирийски българи онези илирийски българи, на които още папа Дамас бе писал писма.
Тицинският владика Енодий е първият, който нарече тези илирийци българи. Тези българи по времето на император Юстиниан се обединиха с останалите българи. След това Рим и Цариград изгубиха своето влияние над същите българи, та сега искаха да върнат стария ред на нещата. Цариградският събор е бил решил, че илирийска България трябвало да се подчини на Цариград не защото тя била покръстена от гърците, а защото политически е спадала към източната Римска империя и защото преди създаването на българската архиепископия в Охрид, в споменатите провинции, е имало и гръцки свещеници. Тези свещеници обаче тогава бяха отстранени от българите. Прокоп пише, както посочихме, че българите тогава унищожавали гръцките селища там и всяка година отвеждали в робство повече от 200 000 души, тъй че цялата страна от Юнийския залив до Цариград напълно се съединила с останала Скития. Най-важното обаче, което сега трябва да се изтъкне, е, че по времето на цар Михаил не е ставало дума за Тракия, Мизия и Скития или Дакия, а само за Македония и останала Илирийска България. Дали българите са се покръствали или пък прекръствали и Пере, всичко това се отнася до Илирийска България или земята между Юнийския залив и Цариград, а не до Долна Мизия, както се учи в българските училища. Това книжно подчинение на българската църква в Илирия на Рим и Цариград се нарича в житието на Севе Климент, параграф 4 римско, прибавено по-късно, покръстване на българите, защото там се казва, че сега в 869 г. българският народ оставил скитското си заблуждение, т.е. верою на тракоилирийците и познал истинския път, което българският народ, както ще видим по-нататък, не направи. Римските автори казаха, че се отнася до съседната на Италия земя, а Фотий каза, че се отнася до западната част на Византийската империя, което е едно и също. Цариградският събор реши българското отечество, което се намира в Илирия, а именно двата епира – Тесалия, Дардания, Дакия и други илирийски провинции да се подчинят на Цариград, а в Златарски пише. От това разрешение спечелила най-първо Византия. Чрез него тя сполучила не само да си отвоюва придобития от нея приоритет в покръстването на българите и да се върне исторически принадлежащата и в църковно и политическо отношение източна половина на Балканския полуостров, но да разшири църковната си власт и върху една немалка част от западната му половина, която по-рано била под Римската църква, а сега влизала в границите на българската държава, преминавала в току-що възникващия български църковен диоцес. Българският диоцес не възникваше, а се унищожаваше. По-безочливо изопачаване на истината едва ли човек може да си представи. Златарски защитаваше тезата, че българите са късно дошли турци, които до Борис били владеели южно само до Пловдив. Понеже посочените необорими свидетелства опровергават тази негова теза, той го удря на лъжа. Цариградският събор не се бил занимавал с Илирийска България или с земята между Юнийския залив и Цариград, за която Юстиниан създава Охридската архиепископия, а се бил занимавал с източната половина на Балканския полуостров, за която нито дума не е споменал. Тъй Златарски пледира за някакви си църковни и политически права на Византия над източна България, за които тя сама не е претендирала и от Цариградския събор не е получила. От срам и смутено, както правят онези, които съвестта ги гризе, той споменава, че Византия била разширила властта си върху западната половина на Балканския полуостров, защото тя спадала към българската държава. Умишлено изопачава факта, защото за западната половина на Балканския полуостров не е ставало дума, а за Илирия между Юнийско море и Цариград. Като пропуска имената на провинциите, за които се е спорило на Цариградския събор, той представя работата тъй, като че ли там се е спорило освен за днешна източна, още и за днешна западна България, от което се разбира, че тогава българите не са населявали Македония и останала Илирия, които собствено бяха предмет на спора. Това се вижда и от неговите исторически карти, в които не е отбелязано, че тези провинции са спадали в българската държава. Тук имаме работа с умишлено изопачаване на истината. Златарски не споменава, че спорът се е водил за българите, които са населявали земята от Юнийско море до Тракия, не споменава, че България тогава се е простирала до самия Цариград,
а пише измислици, че се е водил спор за Източна България, за която и дума не е ставало. В. Златарски. История Второ Римско, 146. Пет покръстването на Борис според В. Златарски. Ние няма да се занимаваме с науката на В. Златарски, защото от това, което тук, както и от онова, което попреди приведохме, се вижда, че той изобщо не се е занимавал с наука. Въпреки това, сме принудени да кажем само няколко думи за неговото мнение по покръстването на Борис. В рецензията си на моята, излязла в 1910 година работа, той казва, че грешката на Ценов се състояла в това, че Ценов се опирал само на първоизточниците. Излизайки от гледището, че първоизточниците нямат никаква стойност за историческата наука, той не е обръщал внимание на тях, а ги е споменавал само, за да покаже, че работата му е имала научна стойност, а не и да последва онова, което сочените от него първоизточници казват. Пише, например, Теофан, че Стара България се е намирала покрай Босфора. Златарски го привежда за свидетел, че тази България се е намирала на север от Кавказските планини. Казват папи, патриарси и прочие очевидци, че на Цариградския събор се е разглеждала работата на Илирийска България. Златарски казва, че там се била разглеждала работата на Източна България и Пере. Отделни факти от този метод ние много пъти сме сочили. Сега нека видим защо и как се покръсти според него Борис. Просто смъртните ще си кажат, защото е бил обзет от страх Божи. Според Златарски обаче, той се бил покръстил по политически съображения или, изразено на прост език, от хитрост. От една страна Теодора го била заплашила с война, от друга – франките, та Борис, за да избегне тези войни, се покръстил. Това покръстване станало, след като Теодора в 842 г. пое властта в Византийската империя. Обаче ето, че същият Златарски ни казва – Борис се покръсти в 865 г., т.е. по времето на Теодора, която отдавна бе свалена от властта. Кой покръсти тогава Борис? Кой папа? Кой патриарх? Кой свещеник? Не се казва. Онези, които казват, че българите били покръстени от гърците, го казват, защото вярват, че Борис е бил покръстен в Теодорино време. Не е ли вярно това? Понеже Теодора не управляваше през 865 г. империята, тогава няма доказателство, че Борис е бил покръстен от гърците. Това противоречие Златарски не схващаше, пък и не искаше да схване, защото за него истината нямаше никаква стойност. Историята, според него, се състои от мненията на този и онзи. Щом не се знае кой е покръстил Борис, остава мисълта, че Борис сам се е покръстил, защото ако човек е монголец, какъвто е бил хан Борис, той е имал свръхчовешки способности, което се разбира и от онова, което сега следва. Покръстилият се в 865 година монголец Борис, още не изсъхнал от свещената капалня, се обърнал според Златарски към Рим и Цариград да иска патриарх. Българското общество чете тези измислици и се радва на дяволията на княза си и на остроумието на своя учен, без да схваща, разбира се, че това остроумие подкопава религиозността на народа. Една религия не се освоява за няколко дни или пък месеца, за това са нужни столетия. Княз Борис не е разполагал с телеграфи, телефони, аероплани и пере. Да съобщи или пък да заповяда на поданиците си моментално да станат християни. Пък и да бе могъл да направи това, те пак не биха станали веднага християни. Който е следил развитието на християнството, той знае, че най-напред се явяват проповедници, които спечелват на едно място няколко души. Образува се община от ограничено число, която работи за разпространението му. Докато това ново учение обеме целия народ, минават столетия, раждат се много поколения. Разпространяването на християнството в България, пък и навсякъде, е вървяло трудно и поради липса на хора за духовници. Подготвянето на такива е било много мъчно, защото не е имало българска християнска литература, та духовенството е било принудено да учи гръцки или латински, което е много трудна работа, особено за онова време. И да е имало такива, те са били много малко, та не са могли да влияят върху целия народ. Чак когато се похристиянчи цялата страна, за което, както казахме, са нужни столетия, когато вече има подготвени свещеници, владици и пере,
Когато българското духовенство се задълбочи в християнското учение, може да става дума за патриарх, а не днес се покръстил, още не запознат с християнското учение, още няма попове, така му ли владици, а утре да иска патриарх. Един слабокултурен монголски хан, какъвто според Златарски е бил Борис, ние нямаме никакви сведения, че този монголец е знаел гръцки или латински, не е бил в състояние да спори върху догмата на вярата, каквото направи цар Михаил. Спорил ли е цар Михаил, когато Златарски нарича Борис, върху догмата на вярата и иерархията на църквата, значи той е бил културен човек, познавал е основно християнството, имал е учени българи около себе си, бил е стар християнин, също и народът му, както изложихме попреди. На страница 4 и 5 на своята оценка на съчинението за хабилитация на доктор Ганчо Ценов, Златарски пише: историческите изследвания са установили, че покръстването на българите е станало в 864 върху 865 г. при княз Борис, наречен в кръщението Михаил, че християнството е прието от Византия, че не много след това Борис се обърнал към папата, за да иска уреждането на новооснованата българска църква, но че в 869 върху 870 г. след събора в Цариград, България отново се обръща към Византия и приема върховенството на цариградския патриарх. Ганчо Ценов отхвърля всичко това. По дух Златарски не беше нито българин, нито човек на науката. Бележка на автора. Стрелка нагоре. 6. Българската църква след Цариградския събор. Защо Юстиниан създаде архиепископията Първа Юстиниана? Защото вдигналите се против безбожния Анастасий българи от Скития, Мизия и други провинции, поради заточаването на илирийските епископи, го принудиха да направи това. Българите от Долна Мизия, за които Улфила бе превел Севе, писания изпратиха хора до папа Хурмист да се споразумеят с него върху формулата на Света Троица, обаче папа Хурмист отказа да се произнесе върху това. Тогава на Юстиниан не му остана нищо друго, освен да създаде самостоятелна църковна управа за българите, за да няма нужда те да зависят от тогова и оногова. Първа Юстиниана, или Охридската архиепископия, се извоюва, впрочем, от привържениците на Тракийската църква, или от тези на Евсевий, Улфила и Пере. Тази църква искаше да вдигне и засили и цар Михаил, като събра мощите на основателите и въздигна храм в тяхна чест. Против тази църква се надигнаха сега Рим и Цариград. Рим искаше да се възстанови положението, което съществуваше преди папа Хурмист, а Фотий казваше, че българите били безбожници, понеже изповядвали вероюто на старите тракоилирийци, че се ве. Дух се раздава от сина на достойните. Една православна догма, която Фотий от национален егоизъм представяше не само като суеверие. Рим не можа да прокара желанието си за супремация над илирийска България, защото подялбата не стана въз основа на църковното право, а въз основа на политическото. Тя стана съобразно с границите на двете римски империи. Онези, които живееха в границите на Източната Римска империя, да се подчинят духовно на Цариград, а другите на Рим. Въз основа на това решение цариградският патриарх, чиято власт в Тракия се простираше само над църквата в Цариград и другите гръцки църкви по брега на Черно, Мраморно и Егейско море, получи право да разшири властта си и над целия Балкански полуостров. А римският папа, чиято диоцеза отначало се простираше до Равена и Лангобардите в Горна Италия, получи според това решение право да разшири своята власт и над спадащата към Тракийската или Българската църква Панония, защото тя политически принадлежеше едно време към Западната Римска империя. Това решение не се призна обаче от българите. Папата, който, както споменахме, бе задържал Константин и Методий в Рим, докато се реши претенцията му за супремация над Илирийска България, сега, след това решение на Цариградския събор, пусна Методий за панонски епископ. Константин бе умрял през 869 г. в Рим. Много интересен е фактът, че Константин, който до смъртта си е бил цивилно лице, сега, пред смъртта си, се покалугерил и приел гръцкото име Кирил. Идеята, че не може човек да заема духовен сан, ако не носи гръцко име, не напущаше и сега българите. Преди Цариградския събор, панонските князе се обърнаха към цар Михаил за духовни проповедници на свой език.
Цар Михаил им изпрати тогава братята Константин и Методий, които после заминаха за Рим при папа Николай да благослови българските или славянските им писания. Папата ги задържа в Рим, докато види как ще се осъществи неговата претенция за супремация на Илирийска България, в която спадаше и Панония. Сега, когато от решението на Цариградския събор се разбрало, че Панония трябва духовно да спада към Рим, панонският княз Ростислав се обърна към папа Адриан, наследник на Николай, за да му изпрати Методий за панонски архиепископ, което Адриан и направи. Предвид на всички тези обстоятелства, Рим е считал Методий за свой епископ. Обаче Методий си остана верен представител на Тракийската или Българската църква. И от тук идва борбата, която настана между него и Римската църква. Римската църква, която благослови българската служба с цел, може би по този начин, да привлече България на своя страна. Сега, когато това не се осъществи, тя намисли да се настани в Панония и започна да критикува Методий, че служил и проповядвал на славянски език. Тук се казва славянски вместо български, защото панонците се наричаха славяни, пък и защото български и славянски означаваше едно и също. Гъркът Методий страдаше сега за славянския език. Второто противоречие против Методий беше, че той не изповядвал същото верою, което изповядвала Римската църква. Разликата между римското и тракийското верою отначало е била съвсем малка. Римската църква в началото се е придържала към вероюто на Никейския събор, затова тя по отношение на Светия Дух е учила. Вярвам и в Севе Дух. Дали Севе Дух произлиза от Отца или от Сина, не се казваше. Чак в 11 век се е въвела в употреба формулата «Вярвам и в Севе Дух, който изхожда от Отца и Сина». Чак сега започна Римската църква да набляга на формулата, че Севе Дух произлиза от Отца и от Сина. Понеже вероюто на тракоилирийците не се разглежда в църковните истории като отделно верою, мнозина, които не са вникнали в тези малки разлики, го смесват ту с римското, ту с гръцкото. Когато Фотий хулеше българските епископи, че учили, че Севе Дух произлиза от Отца, но се предава от Сина, което Фотий, за да произведе ефект, фалшиво предаваше, че Севе Дух произлизал само от Сина, мнозина си мислеха, че той е хулял римските епископи. Когато пък сега римското духовенство критикуваше Методий, че не признавал, че Севе Дух произлизал и от Сина, мнозина мислят, че то критикува гръцкото верою, въпреки че и двете страни са водили борба против българското верою. Франц Джоусъф Питърс, Катхолист Схе Религион Слехре, Бон 1926, С. 120-121. Седем вероюто на Методиевите ученици, вероюто на тракоилирийците или на Евсевий, Улфила, македонеца Демофил, когато император Теодосий свали от цариградския владишки стол, за да постави гърка Грегор, бе относно Севе. Дух, че Севе. Дух излиза от Отца, а се предава от Сина. Това верою беше според Фотий и вероюто на българските епископи, както изложихме вече. Поради същото верою и Римската църква критикуваше Методий и учениците му. В писмото си до княз Свентополк папа Стефан, като излага учението на Римската църква, пише следното против вероюто на Методий и учениците му. Несъгласно с това е да се вярва, че Севе Дух излиза от Отца в Сина и от Сина в създанието за освещаване, като че ли преминава някакви степени, но щом излиза от Отца, той същевременно произлиза и от Сина. За същото и Фотий критикува българските епископи, като казва, че българските епископи учили, че причината на Сина и на Духа бил Отец, после пък, че причината на Духа бил Синът. Вижда се, че и Фотий е критикувал вероюто на Методий, от което пък излиза, че Методий не е бил нито грък, нито пък представител на гръцката църква, както някои твърдяха и твърдят. Работата тук е, че докато папа Стефан правилно посочи българското верою и изтъкна срещу него становището на Римската църква, Фотий, не можейки да възрази нещо съществено, си криви по-нататък душата последния начин. Не само, че те извождат Светия Дух от Сина, но лишават и Отца от това. Това означава, че според българите Севе Дух излизал само от Сина, с което българите лишавали Бога Отец от производството на Духа, та Фотий вика до Бога, за да спаси православието от неверните българи.
След смъртта на Методий, римското духовенство в Панония започнало остро да напада Методиевите ученици, защото не учили, че Севе, дух произлизал от отца и сина, на което те под водителството на Климент отговорили. Ние постоянно сме вярвали, че духът произлиза от отца, че негов причинител и дарител е родителят на сина, но че той принадлежи и на сина, от когото във всяко време се раздава на достойните, обаче има разлика между произлиза и се раздава. Виждате как разбираме ние духа, не излиза от сина, а се предава от него. Това верою са критикували папа Стефан и патриарх Фотий. Това верою Фотий нарече клеветническо елинско суеверие и безбожие. Въпреки безогледната критика на Фотий, въпреки решението на Цариградския събор, българите запазиха апостолската християнска вяра на своите деди. Те не се подчиниха на решението на Цариградския събор. Те запазиха тази своя вяра не само докато бе жив цар Михаил, но и след него, даже и след попадането на българите под гръцка власт, защото Теофилакт, който след падането на българите под Византия бе охридски архиепископ, е поддържал и защитавал това верою. В своите трудове той се мъчи да докаже на латинците, че има разлика между излизане и раздаване. Вие считате, пише той, че излизане е равно на снабдяване и предаване. Понеже намирате, че духът се изпраща, предава и раздава от сина, вие мислите, че не правите грешка, като наричате това. Излиза от сина. Теофилакт, както виждаме, е защитавал българското верою, което се оспорваше от Фотий. В гръцкото верою не се казва, че Дух Свети се раздава от сина. Когато през 1019 година Василий II Римско покори Самуиловото македонско царство, той издаде указ, че запазва самостоятелността на българската македонска църква, като изброи и епархиите, които спадаха към нея. В този указ, между другото, се казва: разделилите се части се събират в едно, като се поставят под една управа. Границите и особеното битие, които тъй добре бяха определени от царуващите преди нас, в нищо не се накърняват. Понеже границите, които Василий II Римско определи за Охридската архиепископия, почти съвпадат с тези на Първа Юстиниана. Василий е разбирал Първа Юстиниана, когато е казал, че не иска да нарушава тъй добре установеното от царстващите преди него граници и пере. А като казва, че иска да съедини разделилото се в едно, той с това е мислил за възстановяването на Източната Римска империя, която българите бяха разпокъсали. Опирайки се на този закон, Теофилакт, който след това стана охридски архиепископ, можа да изповядва българското верою. А когато цариградският патриарх започнал да се меси в работите на охридския архиепископ, Теофилакт енергично се противопостави на това, като каза: но каква общност има България с цариградския патриарх, който нито има право на ръкополагане в нея, понеже признава архиепископа й за автокефален, нито пък е наследил някоя друга привилегия над нея. Това свидетелство на Теофилакт е важно не само за това, защото от него се вижда, че Охридската архиепископия си е била запазила своята независимост и по време на византийското владичество в България, но главно за това, че от него се разбира как цариградският патриарх не е бил наследил никаква привилегия над Охридската архиепископия и че тя никога не е стояла под диоцеза на цариградския патриарх и че тя не е имала никаква връзка с Цариград. И този факт опровергава тезата, че българите били покръстени от гърците, защото иначе Охридската архиепископия щеше да се счита за архиепископия на Цариградската църква. Тя се създаде от Юстиниан с права, равни на правата на римския папа, което се потвърди от Василий II Римско. Затова Теофилакт сега се чуди как цариградският патриарх си позволява да се меси в работите на независимата Охридска архиепископия. Много са съображенията, които ни карат да считаме Теофилакт за българин, непременно за българин. Тук нека изтъкнем само едно. Един грък никога не би си позволил, не би приел да изповядва и да защитава българското верою. Вероюто се приема с кръщението. Един възпитан и отрасъл в гръцкото верою грък няма да напусне вероюто на народа си и да приеме да защитава едно верою, което гърците хулеха. Той е бил българин и затова е назначен за архиепископ в Охрид, затова написа житието на Севе Климент, в което той много пъти се проявява като българин. По Климент, Теофилакт и други може да се съди за културата на българите по онова време. Тя бе равна на онази на гърците и римляните.
Когато Методиевите ученици бяха принудени да напуснат Панония, те се върнаха в Охрид, в седалището на архиепископията Първа Юстиниана, а не в Цариград или в Преслав, където тогава бил господствал някакъв си прабългарски хан, а това показва, че те са били хора на Охридската архиепископия. Тук Климент стана най-достойният ученик на Константин и Методий и сътрудник на цар Михаил, който продължи и затемели започнатото църковно и народно обновление на българския народ. Като свършваме тук нашите бележки, ние ще кажем, че проследявайки развитието на българската църква, човек по-ясно вижда и разбира, че българите са не само стари християни, но и стари тракоилирийци или по-добре тракомакедонци. Днешните македонци са потомците на Филип и Александър Македонски. Предвид на тъй големия и оплетен проблем, предвид на големите препятствия, които ни се правеха от меродавна българска страна, ние се считаме за щастливи, че успяхме да го разрешим. Българите са стари тракоилирийци и стари християни. По времето на цар Михаил българите достигнаха до най-високата степен на национално и културно развитие. W.Vattenbach Beitrgezurgis Hitzhtedertz Hristlitzchen Kirzhein Emhren und Bichmen S. 44-45 Патър G.R. 102 Цол 721 Параграф 9 Вайта Цлементис Параграф 8 Патър G.R. 126 Цол 1208-1209 Патър G.R. 126 Цол 228 Патър G.R. 123 Цол 1224 Бизантинист Хезейц Хрифт Биди Второ Римско 44 Стрелка нагоре Тхеопхиласти епистола е Епистола 27 Римско Ет Мурсио Йордан Иванов Българите в Македония Страница 144 Приложение 1 Българската история в най-нова България Глава 1 Историческият метод Едно мнение и факт Аз мислех да изложа при кои условия българският народ се е въздигал и при кои е падал. Обаче това изложение щеше да излезе малко дълго, та го оставих. От това изложение задържах само онова, което се отнася до развитието на историческата наука в България. Хората четат за разногласията между Ценов и привържениците на турската теория и се чудят. Един ден един господин, член на Академията на науките, ми каза, Абе, какво се препирате, нали и другите казват, че българите са хуни? Отговорих му. Казват, само че не казват, че Ценов ги е навел на тази мисъл. Затова се препираме. Освен това, се препираме поради разни възгледи върху историята изобщо. Аз казвам, че историята е индуктивна наука, която почива на факти. Което не почива на факти, не е история. Историята е сбор на систематизирани факти. Моите български противници – казват, че историята е сбор от мнения. На мнение обаче могат да почиват абстрактните науки, а историята е положителна наука. Тъй, например, преди да се започне една война, дават се мнения кой ще победи, колко време ще трае войната и пере. След като свърши войната, идват историците, събират фактите и казват, войната трае толкова време, победи този и пере. Това е история и необорима истина, а другото беше само мнение или фантазия. Който не знае какво е станало, не може да го описва. Мненията спадат в областта на белетристиката, а не в онази на историята. Понеже беше настанало време, когато българите бяха забравени и от себе си, и от света, когато се узна, че на Балканския полуостров живее някакъв народ под името българи, започна да се разсъждава откъде се е взел тоя народ. Тъй като липсваха факти, започнаха да се изказват мнения. Всеки, който се замисляше върху българите, изказваше свое мнение по техния произход. Едни изказаха мнение, че българите били фини чуди, зиряни, а други, че са самоеди, турци. Шафарик изказа мнение, че българите били фини, дошли от Урал и Волга, които под водителството на Аспарух в 680 га основали българската държава между Дунав и Балкана. Колкото писатели, толкова мнение. Понеже всеки изказваше свое мнение, от това излиза, че никой не считаше мненията на другите за история. Мненията траят до тогава, докато се намерят факти. Намерят ли се факти, те отпадат. Мнението не е наука. Наука е само онова, което почива на положителни факти.
понеже мненията нямат стойност за историята. Ценов ги отхвърля и се опира само на факти. Той казва, че българите са стари скити или хуни, защото старите автори са ги означили като такива, че българите са стари тракоилирийци, защото старите автори са ги означили като такива, че българите са стари християни, защото старите автори свидетелстват това и пере. Той, впрочем, не казва нищо от себе си. Той не излиза със свое мнение или теория, а предава свидетелствата на старите автори. Неговата работа се състои в събиране и систематизиране на фактите. Онзи, който оспорва изводите на Ценов, трябва по-напред да оспори приведените от него факти. Мнозина обаче не правят разлика между Ценов, Шафарик, Шишманов и Пере, които изказаха само свои мнения или предположения. Тъй, например, доктор Петър Миятев в статията си в «Мир» от 26.10.1936 година пише, че това, което се учи сега за българите, било установено от Тунман, Енгел, Клапрот, Цойс, Фреен и Шафарик, Рьослер, Иречек, Дринов, Златарски, Шишманов и други. Ценов и в миналото се опитвал да оборва твърденията. Неговите теории са колкото странни, толкова и фантастични, пише Миятев. Човек може да греши, обаче недобросъвестността прави лошо впечатление, когато се означават фактите като фантазии, а фантазиите – като факти. Понеже Миятев не е единствен, който прави това, нека обърнем внимание на следното. Когато Тунман, Енгел, Клапрот, Фреен, Шафарик и Рьослер даваха своите мнения за българите, тогава още не бяха известни. Едно списъкът на българските князе, според който Аспарух е бил пети български княз на Дунав, защото преди него там е имало други български князе. В този списък Аспарух е титулуван княз, а не хан, и е произлизал от стария крайдунавски род Дуло, от който е произлизал и Атиловият син Ирник. Бил е, значи, от хунски происход. Две издаденият от Момзен хронограф от 354 г., който споменава българите в днешното им отечество. Три картата на Ероним, в която Мизия е отбелязана като България. Четири хрониката на Йоан от Никю, в която се казва, че в началото на 6 век Мизия се е казвала България, и още много други. Ако тези и още много други факти бяха известни на Шафарик и на съвременниците му, те нямаше да кажат, че българите са турци, които едва в 679 г. са дошли в Долна Мизия. Те бяха формирали своите мнения според тогавашните данни за науката. Сега тези мнения отпадат, защото са заместени от фактите. Ако, например, Еноди, Касиодор, Комес Марцелин, Йордан и Йоан Малала, които са живели през V римско и 6 век, считат българите за стари илирийци и тракийци, никаква стойност нямат мненията на Шафарик и другите негови съвременници и поддръжници, че те били дошли едва през 680 г. в днешното си отечество. Който не е разбрал това, той не е разбрал най-елементарните принципи на науката. Ценов не се е мъчил и не се мъчи да оборва посочените учени, а те сами са се оборили, защото фактите са ги опровергали. Което не почива на факти, не е история. Две история от мнение. Иван Шишманов е първият, който най-всестранно се помъчи да разгадае произхода на българите. Той бе оня, който бе събрал най-много материал по тази тема, обаче му липсваше подготовката, която бе необходима при разглеждането на подобни въпроси. Въпреки това, че още Дринов бе казал, че ако в 5 век е имало българи покрай Средния Дунав, ние не можем да вярваме, че те едва през 7 век са дошли от Дон до Дунав. Шишманов се зае да доказва с етимологически комбинации или мнение, че те са турци, които били дошли от Волга в Мизия. Когато обаче по-късно той видя, че неговото мнение не може да се защити с факти, той замълча и с мълчанието си призна, че е направил грешка. Тук той показа характер. Този характер отсъства у поколението след Шишманов. Най-отявлен защитник на субективните мнения у нас се яви Васил Златарски. Макар че мнението на Шафарик и други, че българите били късно дошли фини, които в 680 г. основали българска държава между Дунав и Балкана, да бе опровергано от фактите, Златарски занемари фактите, а именно, че Мизия още в 4 век се е казвала България и Пере, и започна да защитава изказаните преди 200 години мнения, че българите били късни пришълци. И то как? С лъжливи доводи.
Той започна да разправя на българското общество как Теофан и Никифор били свидетелствали, че българите били дошли през 7 век, което, както съобщихме попреди, не е вярно, защото тези автори считаха българите за стари тракоилирийци. Фалшивостта на това мнение се установи и по този начин, че Златарски в случая е преписал Голубински и Шафарик. Но за да придаде важност на работата си, той каза, че Теофан и Никифор са разправяли подобно нещо. Понеже Златарски пишеше, че едва Аспарух бил довел през 679 г. българи в Мизия и едва хан Крум бил минал Стара планина, та завоювал София, аз обнародвах в 1908 година книгата «Българите са по» – стари поселници на Тракия и Македония от славяните, в която посочих факти, че Одрин, Чорло, Виза и Южна Тракия до Цариград са били български преди Крум. Освен това, аз сравних разказите на Йоан Малала за хуните в Тракия и Илирия с онези на Теофан и установих, че Теофан буквално е преписвал Малала, само че вместо името хуни, което употребяваше Малала, Теофан казваше българи. От тук последва моят извод, че у българите продължава историята на хуните. Това мое доказателство принуди Иречек да идентизира българите с хуните, което той направи през 1910 година в своята гестхицте Дър Сербен. Понеже с това се измени принципът, на който почива неговата история, Иречек не се съгласи да приготви второ издание от своята българска история, когато преди войната бе поканен да направи това. Освен това, в споменатата моя книга аз обнародвах доказателството ми, че титлите Каннас и Канес не са нищо друго, освен старославянските титли Канези и Канязи, което се разбира и от това, че Аспарух е титулуван Канезеер Малък, пък и от факта, че според Теофан и Никифор Аспарух е наричал мястото, в което бе спрял Онглоса и Оглоса, т.е. ъгъл, което е славянска дума. От тези факти се виждаше, че българите нито са късни пришълци, нито са турци. Златарски обаче, без да ги опровергае, продължи да предава чуждите мнения, че българите били късно дошли турци. Аз отдавах това на българския егоизъм и инат. Българинът не търпи друг българин да докаже нещо. Софийски професор, който беше чел посочената по-горе моя книга, ми каза: «Вие имате право, Канас и Канес не е хан, а е старославянското Канязи». Добре, но професорът не пожела публично да изкаже това мнение. Публично той поддържаше и поддържа титлата хан. Скоро след това настана спор известниците между мене и Георги Балашчев. Балашчев беше писал, че първоначално българските държавни глави са титулувани хан, а после цар. Аз му възразих, че титлата хан никога не е давана на българските държавни глави и че най-старата титла е рекс. Още под година 531 Теофан говори за два български регес в Мизия. Балашчев ми възрази, че това не е вярно и за да разбере обществото, че аз говоря неверни работи. Той предложи анкета и посочи двама професори като анкетьори, от които единият беше оня, който ми каза, че имам право, че Каннас не е хан, а е Канязи. Аз се съгласих. Професорите направиха анкетата, но като видяха, че аз имам право, отказаха да съставят протокол. Ако тези професори бяха съставили протокол, ако те бяха казали, че още в 531 г., т.е. преди Аспарух, е имало български крале в Мизия, които са титулувани регес, а не ханове. Ако бяха казали, че Канес не значи хан, а Канези, още тогава щеше да изчезне мнението, че българите са късно дошли турци. Тук ние имаме пример, където българският професор съзнателно не е искал да каже истината. И понеже професори и днес продължават да защитават тезата, че българите са късно дошли турски ханове, можем да кажем, че те през цялото време на своето професорстване съзнателно са заблуждавали учащите се. Какво доверие може да има министърът на образованието в мненията на подобни професори? Три мнението на университета, за да предизвикам едно разбирателство в това отношение, аз се кандидатирах за доцент по средна история, понеже се търсеше такъв. Моите работи бяха дадени на В. Златарски за преценка. С моята книга «Българите са по-стари поселници на Тракия и Македония от славяните» аз бях силно предизвикал Златарски, защото там не само бях посочил, че българите преди Крум са поселявали Одрин и Южна Тракия, но бях привел и необорими факти, че българите не само преди Аспарух,
но и преди славяните са поселявали и Тракия, и Македония, бях посочил, че хуните на Малала са наречени от Теофан българи и че у българите продължава историята на хуните. От Златарски сега се искаше или да опровергае това, или да го признае. Понеже Златарски едното не можеше, а другото не желаеше, той прибегна до ориенталски хитрости. За да заблуди факултета, той каза, да се разгледа и оцени цялото, ще трябва да се напише един том два пъти по-голям от книгата на господин Ценов. Затова мислим, че за да се запознаем с неговия исторически метод и с това, доколко той познава и разбира материята, над която оперира, достатъчно е да разгледаме как той доказва една или две от главните си тези. За такива ние избрахме. Готското покръстване е счетено за българско покръстване, като въпроси по-познати и поради това почитаемият факултетен съвет ще може да си състави по-пълно понятие за историческите ценности на господин Ценовите мнения и възгледи. С това Златарски характеризира факултетния съвет като малограмотен, който разбира само известни работи, а други не. Този съвет не могъл да разбере, че българите са поселявали Тракия и Македония преди Аспарух, нещо, което и децата разбират, а бил разбрал заплетения въпрос по готското покръстване. Как тогава факултетният съвет е могъл да отхвърли кандидатурата на Ценов, щом не бе проучил всичко, което Ценов бе написал? От това се вижда, че научен избор факултетът не е направил и че той със своя вод само е покрил една фалшивост. Добре, но за покръстването на българите не се пита. Пита се, живели ли са българите преди Аспарух и преди славяните в Тракия и Македония? Обитавали ли са българите Одрин преди Крум и Пере? И обратно, основателна ли е тезата на Златарски, че Одрин никога не е бил български, че българите били доведени от Аспарух в Мизия едва в 679 г. и Пере? Защото от отговора на тези въпроси зависи отговорът дали българите са стари християни или не. Нас по-малко ни интересуваше и интересува дали българите са самоеди, турци и Пере. Нас ни интересува коя земя са поселявали българите и от кога. Въпросните тези произвеждат цял преврат в началната история на средните векове. Както сам Златарски пише, а не покръстването на българите. Понеже Златарски избегна да отговори на тези въпроси, той призна тяхната необоримост, а другото са спекулации, които не говорят добре не само за него, но и за университета, който се прави, че не ги вижда. Как българинът предпочита да скочи и да се удави в калта, само да не признае заслугите на друг българин, се вижда от следните думи на Златарски. Ценов пренебрегва всички резултати, добити досега в историческата наука по засегнатите от него въпроси, и се залавя сам въз основа на първоизворите да докаже верността и справедливостта на своите възгледи, а оттук и фалшивостта и фантастичността на съществуващите за сега мнения. Не трябва, значи, да се опира човек на първоизвори, от които се вижда фалшивостта и фантастичността на съществуващите мнения. Да не се пие вода от извор, а от блато. Тези фалшиви мнения бяха, че Тракия и Македония никога не са били български. За да не се оборят те, не трябва да се опира човек на първоизвори, а да слуша какво казал този или онзи модерен политик. Целта на университета тогава била не да се търси и защитава истината, а да се защитава фалшивостта на досегашните мнения. Преследвайки тази цел, споменатите от нас попреди двама професори не искаха да съставят протокол, когато видяха, че имало българи в Мизия и Тракия преди Аспарух. Не искаха да кажат, че Кънес не е хан, а Кнес и Пере, защото, ако кажеха това, ще излезе, че досегашните мнения са били фалшиви. Една фалшивост се защитава с друга фалшивост. Ако подобно становище би се взело от университета на някоя западноевропейска страна, университетът би бил веднага затворен, защото никой народ не би приел да поддържа хора, които проповядват подобни принципи, принципи, които, освен това, са принципи на неприятелите на народа. Понеже фактите нямат никаква стойност, Златарски, за да докаже несъстоятелността на Ценов, сочи следните казания от Ценов думи в предговора на книгата му «Българите не са нищо друго», освен стари дунавски келтоскити, у които продължава историята на готи, хуни, авари, изобщо тази на старите скити и траки. Щом това е невярно, тогава между хуни и българи няма никаква връзка. Историята на хуните не продължава в тази на българите. А що се отнася до покръстването на българите,
Златарски казва: «Историческите изследвания са установили, че покръстването на българите е станало в 864 върху 865 г. при княз Борис, наречен Михаил, че християнството е прието от Византия и Пере. Ганчо Ценов отхвърля всичко това и счита, че българското покръстване в 9 век е измислица. Добре, но за това не се пита, а се пита, населявали ли са българите преди Аспарух и Тракия и Македония или не. Да предположим, че Ценов е сгрешил, като е казал, че българското покръстване в 9 век е измислица, следвали от това, че Стара България не е опирала до Босфора и че българите преди Аспарух не са населявали Тракия и Илирия до Йонийско море. С подобни спекулации Златарски се мъчеше да избегне отговора на ясно поставения въпрос. Прав ли е той, като казва, че Одрин никога не е бил български град? Избягвайки да отговори на този въпрос, Златарски даде да се разбере, че той умишлено е бил фалшифицирал историята, че Одрин и Пере не са били български. Дали българите са се покръстили в 9 век или не, е изложено в книга Второ Римско. А тук нека само кажем, че Ганчо Ценов от себе си нищо не отхвърля. Щом изпъкнат фактите, фалшивостта пада сама. Ако хуните са още от 4 век християни, както вече посочихме, ако Коврат е бил християнин и Пере, не може да се казва, че същите тези хуни се били покръстили едва в 9 век, фактите оборват мненията. Но не е това най-големият грях на Ценов, поради който той бе поставен извън законите. Неговият грях е, че той още в книгата, която разглежда Златарски, каза, че тъй нареченото покръстване на българите в 9 век не се е отнасяло до Мизийска, а до Илирийска или Македонска България. Цариградският събор в 869 върху 870 г. означавал като България или българско отечество земята между Йонийско море и предградията на Цариград, която се състоеше от провинциите, двата епира, цяла Теселия, Дардания, Дакия и Пере, а не край Дунавска Мизия, че Мизия е покръствана в 9 век. Няма никакви сведения. Знае се, че през 4 век е била християнска със своите владици и че хуните, които живееха тук, са били християни. Ето защо Ценов означава като измислица мненията на ония, които казват, че Мизийска България се била покръстила от гърците през 865 г. Ако в 865 г. бе ставало дума за Мизийска България, както твърди Златарски и други, тогава С.В. Климент щеше да стане архиепископ в Преслав, а не в Охрид. Понеже Златарски по онова време разбираше под България само Мизийска България, защото според него българите до Борис са се били простирали южно само до Пловдив, той се мъчи с разни измислици да заблуди хората, че Илирийска България, която се състоеше от гореспоменатите провинции, не е била българска, а от тук и изводът му, че в 865 г. се е покръстила Мизийска, а не Илирийска България, което не е вярно. Със софизъм се защитава едно фалшиво мнение. От това се вижда, че Златарски съзнателно е защитавал фалшивото мнение, че Одрин и други градове никога не са били български. Искайки да защити старото мнение, че Македония и Южна Тракия никога не са били български и ако отчасти са били български, то само след хан Борис Златарски прокламира принципа да не се обръща внимание на първоисточниците, според които българското племе се е разпростирало чак до Йонийско море. Понеже Ценов бе обърнал внимание на тези първоисточници, Златарски отхвърли неговата кандидатура. Кандидатурата на Ценов се отхвърли, впрочем, не по научни, а по политически мотиви, защото той е доказал истини, които на известни политици са неприятни. Освен това, тя бе отхвърлена и защото Ценов бе написал голямо съчинение, за разглеждането на което било нужно да се напишат два много по-големи тома от труда на Ценов. Предвид на това Златарски е препоръчал други хора, които или нищо не са писали, или пък съвсем малко, които не оборват фалшивостта на съществуващите мнения и чието работи не представляват никакъв труд за преглеждане. Понеже университетът одобри този възглед, може да се съди за културното ниво на българската алма матер. Добре, но ние тук имаме работа с конкурс. Би трябвало сега да се посочи каква по-добра работа е направил приетият кандидат и как са се казвали докторската дисертация и хабилитационната работа на този кандидат, за да види обществото как университетът избира своите професори.
който си позволява да заблуждава хората в едно отношение, той си позволява да ги заблуди и в друго. Това по отношение на В. Златарски е изтъкнал и Успенски, директорът на Руския археологически институт в Цариград. В известията на института Успенски посочва, че преди да се започнат разкопките при Абоба, е станал спор къде да се направят те. Шкорпил бил на мнение да се направят при Абоба, а Златарски на друго място и означил мнението на Шкорпил като повърхностно и непочиващо на научна основа. Успенски се присъединил към Шкорпил и разкопките се направили при Абоба, където действително са открили българските старини. Какво прави сега Златарски? Той отишъл в Киев на археологическия събор и държал реферат, в който казал, че не му се дължало откриването на българските старини при Абоба. С една дума, охули най-напред автора на идеята, а после приписа на себе си тази идея. Извърши, значи плагиатство. Същото направи и Сценов. Придържайки се към Дринов, който оспори хунството на българите, Златарски охули Ценов, който бе казал, че у българите продължава историята на хуните, че българите хуни са живели преди Аспарух покрай Дунав и Пере. И с това той повлия на факултета да отхвърли кандидатурата на Ценов. Обаче в своята история Първо римско, която излезе през 1918 година, Златарски идентифицира българите с хуните, като призна, че основателите на модерната българска държава са се казвали хуни или хуногундури и разглежда хунската история като българска история. Призна, впрочем, че българите продължават историята на хуните, поради което той охули Ценов. Златарски извърши, значи, и сега плагиатство. От изложеното се вижда, че когато Златарски каза на факултета, че не иска да се занимава с тезата на Ценов, че българите били хуни, скити и пере, той бе казал това, защото не можеше нищо да възрази срещу нея и защото бе приел тази теза, но искаше да я припише на себе си. Не му е била поверена една работа да даде обективна преценка по нея. Той обаче и взел съдържанието, а авторът и охулил. Той в случая е подвел факултета. В културните страни един обвинен в два случая в плагиатство учител се уволнява от служба. У нас обратно. Колкото Златарски по-дълбоко нагазваше в калта, толкова по-големи почести му се правеха. Той бе избран за ректор на университета и за подпредседател на Академията на науките. Университетът одобри и това. За университета личните интереси на членовете му стоят над науката, отечеството и морала. Оценка на съчинението за хабилитация на доктор Ганчо Ценов. Страница 4. 4. Университетът. По-старите българи, у които природният морал още не беше угаснал, за да спасят науката от анархията, която бе почнала да обзема държавата, си казаха да дадат на университета известна автономия. Той въз основа на правото и справедливостта да избира професорите, като се е мислило, че хора учени, за каквито се считаха професорите, ще се ръководят само от интересите на науката и морала. Оказа се обаче, че нашите професори още не са били дорасли за това доверие. В историята на човечеството няма такъв пример да се вземе идеята на автора, а авторът да се постави извън законите. Анархистичният принцип – всеки да може да върши каквото иска, а никой да не отговаря за делата си, си остана господстващ принцип и за университета. Автономията се даде за защита на науката и морала, а университетът я използва за защита на интересите на своите членове. Понеже професорът не подлежи на непосредствено уволнение от министъра на образованието, той може да плагиатства, съзнателно да защитава фалшиви мнения, които са насочени против съществуването на българското племе като народ, да обявява, че факти, от които се вижда, че сегашните мнения са фалшиви, не се приемат и пере, без да се счита задлъжен да отговаря за това пред когото и да било чист и ясен анархистичен принцип. Аз миналата година се кандидатирах за професор по българска история, защото се търсеше такъв. Питам ректора, какво се иска от кандидата? Да е писал нещо по история, ми отговори той. Обръща ли се внимание на съдържанието на написаното? Не, защото всеки претендира, че неговото мнение е правилно. Според университета историята не почива на факти, а на мнения. А мненията са необорими, защото всеки може да каже, че неговото мнение е правилно. Въз основа на този принцип всеки, който е писал нещо по българска история и е изказал някакво мнение, може да стане професор по тази история.
Тогава аз попитах устно и писмено даже ректора и декана на историко-филологическия факултет, може ли да се назначи едно лице за професор, чиято теза е оспорена, преди това лице да я е защитило. На това не ми се отговори, но от онова, което се направи, се вижда, че може. Назначи се едно лице, което не бе писало системна работа по предмета, а бе писало изследване върху основаването на българската екзархия. Можеше ли университетът да заключи от тази работа, че въпросното лице знае кои са българите, чиято история то се натоварва да чете? Това лице, след като му се повери катедрата по българска история, за да покаже своята ученост, написа във вестник «Ло Парол Българе» една статия върху покръстването на хан Борис от гърците. Според реда, прият в културните страни, докато това лице не би доказало, че Борис е бил хан, не би могло да бъде професор по българска история, защото иначе ще излезе, че не му се позволява да преподава неверни работи. Тези недъзи са изтъкнати и от други хора. Велчота Велчев в една статия, поместена в Мир от 7.6.1937 година, като излага плачевното състояние в университета, пише между другото. И, което е още по-тъжно, дребнавите борби и съперничества са средства, недостойни за професорското звание, за каквито се говори в обществото, се отдават главно на хора от средата на по-младите професори. Ако това е вярно, ще излезе, че подмладяването на професорския персонал не внася подобрение в него. А това значи, че самото подмладяване на професорството не става с нужното изискване за достоинствата на кандидатите за професори. Крайно печално е. И ние споменаваме това със смущение за бъдещето на нашия университет, че са направени разкрития за професори, които са си послужили с плагиатство, за да постъпят в университета. Също и някои от назначенията за професори били станали без достатъчно оправдание с сериозни научни трудове на кандидатите, а по приятелски и други влияния. Тези думи, казани от един иначе симпатизиращ на професорите, стар общественик, би трябвало да накарат правителството да се позамисли върху работите в университета. И то още повече, понеже днешният режим е против партизанството. А това, което се върши в университета, според горе казаното, не е ли партизанство? Глава 2. Наука и политика. Едно-двете обществени течения в България. Турската и гръцката тирания бяха свели българския народ до най-ниското стъпало на човешката култура, но българщината му те не можаха да изкоренят. В съзнанието на народа все още бяха останали зародиши от национален усет. Този усет се разви с времето. У някои в съзнание. Българският народ съзна, че е бил народ и е имал своя самостоятелна държава и успя даже да си извоюва своя народна църква. Русия освободи една част от българския народ. Освободените българи се обявиха за самостоятелно управление, но те се разделиха по атавизъм на два дяла. Херодот казва за нашите прадеди кимериите или скитите следното. Веднъж персите ги нападнали. Те се събрали на съвет да решат какво да правят. По-имотните казали, че трябва непременно да се защитават, тако и всички да биха загинали. Ако избягаме от тук, къде можем да идем и каква ще бъде нашата съдба, казали те. Другата партия била на мнение да не се бият, а да бягат. И понеже била по-многобройна и по-силна, тя се нахвърлила върху онези, които искали да се бият и ги избила. Тогава нахлули персите и безпрепятствено завзели кимерийската земя. Избягалите отишли да си търсят прехраната при други народи. Херодот ги нарича долои, т.е. слуги, роби, латинците по-късно нарекоха склавени, а по-новите писатели ги нарекоха славени. След освобождението българският народ се раздели на два дяла. Единият дял, който се наричаше славянофили, бе на мнение, че България трябва да се постави под протектората на Русия, защото тя сама не могла да се управлява. Другата партия, която се наричаше патриоти, беше за една самостоятелна България. Ожесточените борби между тези две партии пълнят историята на България от освобождението до Световната война. Русофилите се засилиха от разните модерни течения, като комунисти, социалисти и други, исти, които от народност и отечество не се интересуваха. Отечестволюбието се счете за порок, за назадничавост. Тежко на този, комуто излезеше дума, че е патриот. Когато аз издадох моята книга «Праотечеството на българите»,
от която излизало, че българите са били нещо по-добро от онова, което се мислеше досега за тях, аз бях обявен за патриот и, следователно, за човек, който стои извън законите. Всички, които ме критикуваха, критикуваха ме не по съдържание, не защото посочените от мен данни са неверни, а защото съм бил патриот, който изнасял факти, че българите били и храбри, и културни, когато според мнението на моите противници било очевидно, че българите са създадени от природата за тор на чужди ниви. Сете! Младенов ме характеризира като шовинист и ме критикуваше, защото съм бил шовинист. Това му достоинство му отвори вратите на университета. Моят шовинизъм, като доказвал, че Тракия и Македония са стари български земи, заплашвал, от една страна, Русия, която аспирираше за Южна Тракия, а от друга страна, панонските славяни, които аспирираха за Солун. Това накара Ягич да напише през 1916 година, когато ставаше спорът за Тракия и Македония, в своя арцхив Ефар Славист Хепхилология една хула против мене, каквато досега не се знае да е писана против някой изследовател. Вестник Мир побърза да съобщи тази хула на българското общество. Кое беше накарало Ягич да излезе извън себе си? Мнозина хора пишат нещо, което на други не харесва, но против тях не се постъпва тъй. Панонските слависти считаха Севе Кирил и Методий за гърци, които превели Севе писание за панонските славяни. Обаче се появиха и други слависти, например Лескин, който нарече превода на светите братя старобългарски, а не старославянски или пък църковнославянски, както казваха панонските слависти. Ягич написа една обширна студия в изданията на Виенската академия на науките на тема «Как е настанал църковнославянският език», в която настойчиво твърдеше, че преводът на Севе Кирил трябва да се нарича славянски и само славянски. На българите да не се обръщало внимание. Под българи той разбираше Севе Климент и другарите му, които се наричали българи. Ягич беше против названието старобългарски, защото от него би се разбрало, че македонците са българи, а не славяни. А Ягич искаше да са славяни, а не българи. Какво значение имаше тази теория във времето около Балканската война? Всеки разбира. Аз не се съгласявах с тази теория последните тогавашни мои съображения. Македонските славяни по времето на Севе Кирил и Методий са се казвали българи, което се вижда и от решението на Цариградския синод в 869 върху 870 г. Щом Севе Кирил и Методий са превели Севе писание на езика на македонските славяни, който те са знаели, те са го били превели на български, а не на славянски, защото тези славяни по онова време се казваха българи. Второ, във всички известия, било гръцки или български, Севе Климент, който собствено разпространи Кириловата писменост, е означен като българин. Охридската архиепископия, която той управляваше, се наричаше Българска архиепископия. От тези факти аз стигнах до извода, че езикът на светите братя Бей трябва да се нарича български, а не славянски. Това мое становище беше раздразнило Ягич до самозабрава. Той се нахвърли против мене с разни измислени епитети. Становището на панонските слависти се поддържаше и от българските учени. Две обективността на българските учени. Както се посочи вече Л. Милетич, даже и през 1929 година, т.е. даже и след войната, не излезе пред Конгреса на славистите в Прага да защити българизма на македонците по времето на Кирил и Методий. И с мълчанието си подкрепи онези, които казваха, че македонците били славяни, а не българи. Поради тази му научна дейност, той бе обявен от Ягич и консорциум за най-добрия славист. Много по-големи заслуги на славянството принесе обаче Васил Златарски, който доказа, че Одрин и Южна Тракия не били български земи. За тази му услуга русите му дадоха титлата почетен доктор, макар че той беше обвинен в плагиатство от най-компетентния руски учен Успенски и макар че на един плагиатор не може да се даде докторско звание, така му ли почетно. И българските приятели не останаха назад. Те избраха Милетич за председател, а Златарски за подпредседател на Академията на науките. За политически, а не за научни заслуги, споменатите господа получиха своите почести. Политически съображения ги накараха да обявят всички факти за невалидни, от които се вижда,
че политическите тези на известни среди почиват на фалшиви предпоставки. Политическо деяние е и бойкотът, който се прави на Ценов. Четохме една статия в Светоглас от един италиански професор, в която се казва, че името на Ценов било известно в Италия и Германия. На друго място сме чели, че това име било известно и във Франция, и в други страни. Само на меродавните фактори в България това име не било известно. Прави му се, значи, бойкот. Добре, но тогава ще трябва да позволим и на противната страна. И тя да направи бойкот. Ние не отричаме никому правото да има свое мнение. Искаме обаче да изтъкнем, че има мнения, които се наказват от законите. Онези, които хвърлиха театри и църкви във въздуха, за да избият невинни хора, направиха това, защото мнението им е било такова. Държавата обаче ги повика да отговарят пред закона за това мнение. Същото ще трябва да направи държавата и с онези, които си присвояват чужд труд, защото това е кражба. А кражбата се наказва от законите. Няма да споменаваме други факти, от които би се видяло, че държавата, ако иска да съществува, би трябвало да се противопостави на онези, които действат против нея. Тук ще повторим още един път онова, което се те. Младенов писа, а именно, че който като Ценов счита не само хуните, но и скитите, готите и масагетите за българи, няма право на научност, че хунската теория не издържала никаква критика и пере. След като хунството на българите се прие от Иречек и други и Младенов, който хулеше Ценов, че не слушал Шишманов, че българите не са хуни, а са турци, дошли от Волга, измени мнението си и каза близкото сродство на прабългарите и хуните, да не кажем идентитетът им, днес не може да се оспорва, т.е. призна тезата на Ценов, без да му спомене името. В. Златарски отхвърли работата на Ценов, защото Ценов казвал, че у българите продължава историята на хуните, че българите са живели преди Аспарух по край Дунав и Пере. После Златарски измени това си мнение и в своята история на Първото българско царство, която излезе през 1918 година след работите на Ценов, каза, че основателят на модерната българска държава Аспарух бил дошъл на Дунав начело на хуногундури, които Златарски разглежда от сега като българи, т.е. призна тезата на Ценов, че историята на хуногундурите продължава в онази на българите, призна още, че българите са живели още през 5 век, т.е. преди Аспарух, покрай Дунав и Пере, а за Ценов и дума не каза. Присвои си значи, че хуните са българи или извърши плагиатство. Понеже тезата, че хуните са българи, се въведе и в учебниците по българска история и понеже и тук не се спомена името на Ценов, Ценов ще помоли господин министъра на народната просвета, ако не благоволи да поприказва с Ценов по този въпрос. Да забрани на учителите в училищата и на професорите в университета да разправят на учениците си, че българите са хуни. Книги, в които пише това, да не се приемат за учебници. Това ще трябва да се направи по две съображения. А затваряща скоба, защото крадците се наказват от законите. Б. Затваряща скоба, защото по този начин младеща се възпитава в плагиатство, което също не е позволено. Какви морални понятия ще получи един ученик, когато вижда, че онези, които са установили една истина, се поставят извън законите, и то именно защото са установили една истина, а онези, които лъжат и плагиатстват, се обсипват с почести и се сочат за пример на младото поколение. Три. Какво е значението на доказателството, че хуни са основали българската държава? П. Мятев пише в «Мир не е истина», казаното от Ценов, че Златарски бил признал тезата му, като казал, че Аспарух с една орда уногундури потеглил на запад. Къде е тук признанието на Златарски, че българите са стари тракоилирийци? Ценов никога не е твърдял, че Златарски е признал тезата му, че българите са стари тракоилирийци. Ценов твърди само, че Златарски е приел тезата му, че българската държава е основана от хуногундури, а не от българи. Хуногундурите, както посочихме, са живели покрай Дунав преди Аспарух. Според списъка на българските князе Атиловият син Ирник е князувал на юг от Дунав през 5 век, т.е. преди Аспарух. Старите писатели, както изложихме, считали хуните за стар дакотракийски народ. Живеещите покрай Дунав хуни са били християни още през 4 век, признал ли е Златарски, че хуните, които той после нарича българи, са основали българската държава. Той е признал заедно с това,
че българската държава е основана от стари крайдунавски поселници и стари християни, а не от късни пришълци. Но това не е най-важното. Най-важното е признанието, че българската държава не е основана от българи, а от хуни. Доценов се смяташе, че Аспарух бил довел българи през 679 г. в Мизия, които основали там българска държава. Сега се казва, че Аспарух е довел хуногундури, които в Мизия са се нарекли българи. С приемането на тезата, че Аспарух е довел хуногундури, се опроверга тезата, че българите са късни пришълци. Няма довеждане на българи, както се учеше досега. А като прибавим към това, че Мизия още през 4 век е наричана България, явно излиза, че българите са стари тракоилирийци. Това са признали Златарски и други, като са признали, че Аспарух е довел хуногундури, а не българи. Както попреди изложихме, Малала, Писидес, Теофан и Никифор са разглеждали българите и хуните като две отделни племена на скитската или славянската раса. Коврат стана господар на хуни или хуногундури и българи. Чак след него тези две племена получиха общото име българи. Аспарух доведе в 680 г. хуногундури в Мизия, която се казваше България. Той доведе хуногундури при българи. Българите не са, впрочем, доведени от някъде, а са заварени в Мизия. Те са стари мизийци или тракоилирийци. Това е резултатът от признанието, че Аспарух е довел хуногундури. Господата не признали, че българите са стари тракоилирийци, а признали само, че основателите на българската държава не са били българи. Какво излиза тогава от това признание? Какви са тогава българите, щом не са били доведени, а са били заварени от Аспарух в Мизия? Доказателството, че Аспарух е довел хуногундури, а не българи, довежда, както виждаме, до преврат в старата българска история, защото от него се вижда, че българите не са късни пришълци. Ето защо Ценов не може да позволи да се споменава в българските училища, че българската държава е основана от хуни, защото с това се присвоява цялата негова теория. Който иска да се ползва от труда на Ценов, той трябва по-напред да поприказва с Ценов за това. Когато табладжиите играят на табла, те по време на играта спорят, въпреки това изгубилият плаща играта. Тъй трябва да стане и тук. Другото не е кавалерство, а насилствен грабеж, който ако се узакони, ще погуби България. Четири приятели е тезата, че българите са стари поселници на Тракия и Македония. Ние до тук се спряхме само, що се отнася до приемането на установения от Ценов факт, че хуни са се наричали онези, които са основали българската държава. Сега нека посочим, че всъщност е приета и основната теза на Ценов, че българите са населявали Мизия, Тракия и Илирия преди Аспарух. Опозиция се правеше и прави на Ценов не за това, защото бе казал, че българите не били турци, а били хуни и пере, а за това, защото бе посочил факти, че българите са живели в днешното си отечество преди Аспарух и преди мнимото нахлуване на славяните. Този факт също се призна, защото той досега не е бил спорен от никого. Понеже фактът е необорим, господата, не искайки да признаят заслугите на Ценов, за да заблудят обществото по отношение на същността на спора, извадиха на сцената странични въпроси. Ценов бил казал, че хуните, скитите, готите и пере са българи, че българите са покръстени от апостол Павел, че българското покръстване в 864 върху 865 г. с измислица и пере, а че Ценов бе посочил факти, от които се вижда, че Мизия още през 4 век е наричана България, че Енодий, Касиодор и други, които са живели през 5 римско и 6 век, са считали българите за стари тракоилирийци, че тъй нареченото покръстване на българите, което било станало през 865 г., се отнасяло само до Македония, а не до мизийска България и Пере не се оспорва. Признава се, значи, за вярно. Младенов каза, че Ценов нямал право на научност, защото казвал, че българите били скити, хуни, готи и пере. Добре, оспорва ли се с това фактът, че българите са населявали преди Аспарух не само Мизия, но и Тракия и Илирия? Очевидно не. Понеже този факт е необорим, Младенов, за да осуети истината, прибегна до спекулации, че Ценов бил казал това и онова, което даже и тогава, когато то би било погрешно, не оборва тезата, че българите са населявали Мизия, Тракия и Македония преди Аспарух. Същото направи и Златарски.
Нема му беше предоставено да опровергае посочените от Ценов факти, че българите са населявали Тракия и Македония преди славяните. Той не можа да направи това, а за да заблуди факултета, казал, че Ценов считал покръстването на българите през 864 върху 865 г. за измислица. Опровергава ли се с това фактът, че българите са живели преди Аспарух в Мизия, Тракия и Илирия? Не. И той, впрочем, е признал верността на Ценовата теза, а се е стараял с разни софизми да заблуди университета върху същността на работата. От посоченото се вижда, че господата още преди 30 години са съзнавали верността на Ценовата теза, че българите са населявали Мизия, Тракия и Илирия преди Аспарух, но техният егоизъм не им позволи да признаят заслугите на Ценов. Те, впрочем, цели 30 години съзнателно са заблуждавали учащите се относно народността и старите селища на българите. Тук нека още веднъж да изтъкнем, че работата не е за това дали българите са турци или славяни, или тракийци, скити и пере, а за това, че тези българи, от какъвто произход и да са те, са населявали преди Аспарух Мизия, Тракия до Босфора и Македония до Йонийско море. Тази теза на Ценов не е опровергана. Щом не е опровергана, тя е приета, както се вижда, и от признаването на факта, че Аспарух не е довел българи, а хуни. Но може би някой софист ще ми възрази, че неопровержението не значи признание. Добре, тогава ние питаме, може ли да се постави един автор извън законите за това, че е представил един неопровержим факт? До тук стана дума за това, че моите тези не са опровергани. А сега нека попитаме какво е доказано. Понеже българите живеят на Балканския полуостров и говорят славянски, пита се, доказано ли е, че те са късни пришълци? Не, защото мнимите пришълци са се казвали хуногундури, а не българи. Доказано ли е, че българските държавни глави са титулувани хан? Не. Доказано ли е, че жителите на Долна Мизия са се покръстили през 864 върху 865 година? Не. От това се вижда, че на учащата се младеж се предават фалшиви мнения. Докато работата се ограничаваше в отричане на всичко, можеше човек да си помисли, че онези, които отричат, искрено мислят, че имат право, обаче след като те признаха тезата на Ценов, че хуни са основали българската държава, видя се, че те са правили опозиция не на науката на Ценов, а на личността Ценов. Днес взели едно, утре ще вземат друго и ще ти кажат: нищо не можеш да ни направиш. Ние сме независими. Нас законите не ни ловят. Обаче, когато някой преследва някой непочтен длъжник или крадец, той не се обръща към него, а към властите. Това трябва да направи и Ценов, и то с надежда за успех, защото във вестниците четохме, че някои артисти били освободени от длъжност, понеже извършили деяния, недостойни за артиста и българина. Който върши недостойни деяния със званието, което има, не може да бъде държавен чиновник. Такъв е случаят и тук. Ако един професор върши плагиатство, той върши недостойно за професора и българина деяние. Тук се борят две тези, които взаимно се изключват. Или едната, или другата е права. Среден път няма. На меродавната власт предстои да се произнесе коя теза да се предава в българските училища. Остане ли властта при досегашните мнения, че българите са късно дошли турци, които се настанили между Дунав и Балкана, а Мизия, Тракия, Дакия и Илирия не са били български земи? Че гърците през 864 върху 865 г. покръстили в Преслав българите и пере, тя тогава ще трябва да покаже кавалерство и да забрани на своите органи да учат в училищата, че българите били хуни и пере. Нещо, което е установил Ценов. Мисли ли властта, че Ценов е прав, като казва, че хуните още през 4 век са имали своя голяма държава по край Дунав, че името българи се споменава преди Аспарух в Мизия, Тракия и Илирия, че българите са стари християни и пере? Тогава тя ще трябва да окаже на Ценов онова внимание, което обикновено се оказва на хора, които са решили един такъв голям проблем. Ценов бе охулен, защото каза, че хуните са българи, той сега не може да позволи на онези, които го хулят, да преподават това в училищата. Нали хулителите са учени хора? Да си държат на своето. Установено е веднъж, че онзи, който казва, че хуните са българи, няма право на научност.
Този принцип трябва да се приложи спрямо всички, защото иначе ще излезе, че се изтъкват теории само и само да се унижат и унищожат откривателите на истината. Не може да служат за подигравка доказалите една истина. От становището на меродавните власти ще разберем покровителства ли се в България науката или се преследва. Ползват ли се и онези, които се занимават с чиста наука, от правовите и моралните закони или не. Приложение 2. Прокоповите хуни и Теофановите българи. Глава 1. Критиките против Ценов. Едно увод. Тезата на Ценов, че българите под името българи са живели не само преди Аспарух, но и преди мнимото заемане на Балканския полуостров от славяните, предизвиква преврат, както в досегашното схващане на историята на българите, тъй и в схващанията на историята от по-стария период почти на всички европейски народи. За да обясни този въпрос, Ценов е обнародвал 2 тома на немски език. Понеже мнозина български читатели нямат възможност да се справят с тази обширна и сложна материя, Ценов направи едно кратко извлечение от своите съчинения по въпросите, които най-много интересуват българите, и го обнародва под заглавие. Кроватова България и покръстването на българите, 1937 година. В тази книга той посочи, че българската държава е основана от хуни и че тези хуни са стари крайдунавски поселници и стари християни. Освен това, за да поясни своето становище, той подложи на критика работите на своите български противници. Науката е по право критика. За да се установи една научна истина, не е достатъчно само да се посочат нови данни, но и да се докаже защо досегашните мнения са неприемливи. Ценов посочи в книгата си, че критиките на неговите български критици са те. Младенов и В. Златарски нямат значение за науката, защото те, като изказваха недоволство от Ценов, не доказваха кое е правото. Не казваха защо данните на Ценов са неверни и кои са верните данни според тях, защото само тогава може да се установи истината. Те даже не знаеха, че Дринов е бил против тезата, че българите били късни пришълци. Тяхната цел бе само да злепоставят личността на Ценов. Дали това е потребно или не, е друга работа, обаче то не е наука. В тази си работа той иска да изясни други въпроси, от които, както се вижда, българското общество се интересува. И тук ще се постъпи по същия начин. Господа професорите Петър Ников и Петър Мутафчиев са написали в Известия на историческото дружество, 1937 година, един отзив за книгата на Ценов. Гестхицхте дър Булгарен унд дър Андерен ест славен волн дър армис хен еру барунг дър Балкан хълбинсел бис зум енде ден неунтен яхахундърц. Но не с цел да кажат кое е правилно, а да злепоставят личността на Ценов, като докажат, че той е куеркопф. Какъв обществен интерес представлява това? Хората искат да знаят кои са българите и коя земя са населявали те. Това тези господа не казват. Не истината, а личността на Ценов ги интересува тях. И понеже се злепоставя личността на Ценов, читателят ще ни извини, ако преди да разгледаме казаното от господата Ников и Мутафчиев, си позволим да кажем нещо и за Ценов.